Ако някой те пита какво работиш всъщност някой от същата индустрия, нали, който разбира ти неща, какво би казал абсолютно най-точно какво правиш? Full stack software engineer, да кажем. Full stack developer. Айде, full stack web developer. Разработвам web приложения и backend и frontend се занимавам. Това ми е официалната позиция, да кажем. Реално това е една от професиите, които хем е много добре платена, хем пък можеш направо да прескочиш формалното образование и директно да отидеш към начина, по който на тебе най ти допада, за да учиш. Да. Въпросът е да си добър в това и да започнеш. И някъде те вземат на работа. Защото тогава, може би като те вземат на работа, започваш реално да учиш наистина как се Да, случват нещата. определено на работа като си там е. Или. Ами. В конфликт съм тук, примерно. От една страна, да, като започнеш на работа, това е момента, в който, нали, реално започва да учиш. Но от друга страна, ако постоянно си чувъркаш някакви проекти, а не просто да учиш по някакви, по, нали, туториали или нещо такова, или да гледаш клипчета, а да седнеш и си кажеш, сега примерно искам да си направя to-do апликация, нали, за себе си, нали, някакво такова приложение, да си пиша някакви бележчици и какво трябва да свърша днес. Нали, и ето ти слагаш един такъв, едно бизнес изискване, ето ти вече почваш да влизаш в сферата. Нали, слагаш едно бизнес изискване, трябва да имам приложение, в което да мога да си пиша бележки, да ги отбелязвам, че са готови и примерно да ми ги филтрира тия готовите най-отдолу. Да. Прост пример. Нали, и ти сега почваш и влизаш сега как ще направя това, как ще направя това, къде ще ги запазвам, как ще ги пиша, ще имам ли бекенд, няма ли да имам бекенд, трябва ли ми сървър, мога ли да ги пазя някъде другаде, нали? 35 000 варианта имаш. И това почва да те подготвя много повече за реалния свят от, нали, от някакъв 35-я туториал, който много почнах да ползвам 35 като пример днеска, не знам. Нали, от поредния туториал, който ще гледаш на React или на Angular или на Vue или на някаква друга нова библиотека, дето изкача или на някакъв бекенд или на каквото и да е. Нали, това е да седнеш и да си кажеш, аз искам да направя и това. Разрешаването на един проблем винаги ще научи много повече в програмирането от ученето как да разрешиш проблеми. Чакай, я пак. Добро беше. Да. Прозвуча обмислено, обаче го пропуснах. Да. Чакай, разрешаването на Разрешаването на един един проблем. проблем е много по-ценно и ще научи на много повече от ученето на това как да разрешаваш проблеми. Защото ти ако си мислиш, че това може би ще изскочи някога като проблем, е много, много такова абстрактно. Ако ми се случи това, докато, ето, нали, примера с Todo апликацията. Ето, ти имаш проблем, няма къде да си записвам, какво да правя. Сега, да, има хиляди готови варианти, които можеш да ползваш, но друго е като си го направиш сам. Има ги сега. Да. Някой е бил първия, който си е казал, чакай на този компютър да му направя нещо, което да ми позволи да си Записвам записвам. тия работи. Да, нали, точно. И като ценеш, като си. Или, примерно, може да има някаква функционалност допълнителна, дето на сегашните решения теб не ти върши работа. Нещо ти липсва. И сега да ще кажеш, окей, хубаво, значи аз това и това имам като функционалност в момента, ама искам и това да си добавя, нали? Още едно нещо да сложа. И сега как ще стане? И почваш, сваляш, тестваш различни варианти, записваш си как работят. Нали, ти вече имаш проблема в твоето ежедневие. Това ми липсва. Нали, това. Ето, пак, нали, да се завърта към склада, който разработих за един приятел. Той има WordPress вебсайт, в който имат онлайн магазин за, нали, материалите, които те продават и нещата, които те продават. И през WordPress си беше сложил един плъгин, с който да си следи склада. Който сега WordPress е базиран на PHP, на темплейти, всяко едно цъкане ти е презареждане на страница. Али цъкаш, зарежда страница, цъкаш, зарежда страница. Като ти е по-голям сайта и всичко, зареждането на страница става малко по-бавно. И ти изведнъж за някакви много прости неща от сорта на чакай да вляза и да променя този продукт и да изляза, са 35 цъкания, са N на брой цъкания, отивания напред-назад, да си, нали? И той го имаше това като. Не, че го имаше като проблем. Нали, върши му някаква работа, ама такъв беше. Нали, не е най-якото, ама ми върши работа. И аз. Тогава точно, реално, бях минал частта с. В курса, който карах, бях минал частта с. Backend Development и точно бях започнал да уча React. И бях такъв, ей, това ще е топ, нали? Ей, това е перфектното решение за твоя проблем. Нали? Нали, ето, това е един проблем, който аз мога да го реша с знанията, които току-що добих. И започнах, нали, сега как си направя това, как ще направя тук, как ще записвам продукти, в случая как ще им записвам, а то на продукта му трябва категория, ми добре, значи аз първо трябва да създам категории, нали, И, нали, ти почваш да изграждаш една система, нали, как да работи, и това са едни проблеми, които имаш. Нали, защото няма кой да седне да ти каже, никой не ме хвана за ръката и да ми кажеш, добре, сега
Първо намери това. След това направи списък с това и започни за себе какво си. Да, нали. То ти си човека, който ги взима тия решения. Ти ги взимаш решение. Ти си бизнес, нали, в програмирането има такива много позиции, които са свързани с менеджмент, нали, но ти си в случая бизнес онъра. Нали, ти си човека, който знае как трябва да работи това, защото бизнесът има нужда от него. Mm-hmm. Нали, в случая аз си бях и бизнес онър, и проджект менеджер, и фронтен девелопер, и дизайнер, и бекенд девелопер. И това ме научи на абсолютно всичките аспекти от програмиране. В смисъл, той се нарича Software Development Life Cycle. Нали, цикъл на създаване на една програма. Нали, буквално от концептуализирането на една идея, от създаването на идеята до завършването и поддръжката на този софтуер. Нали, и, но ето аз имах проблема и намерих технологиите, които да ми решат този проблем. Нали, просто технологиите ги знаех, защото само това бяха единствените технологии, които знам. Примерно в момента не знам дали би го написал по абсолютно същия начин този склад. Може би бих направил нещо по-различно. Със сигурност не, но сега разрешаваш други проблеми. Да, не, имам предвид, ако сега се изправих пред същия проблем, mm-hmm. не знам дали бих предприел същите стъпки за разрешаването му. Бих го направил много по-просто. Нали, защото тогава го направих така, защото просто така знаех как става. В смисъл, mm-hmm. аз разбирам от това, нищо друго не разбирам. Нали, нямам много опции как да го напиша. Докато сега съм такъв, мога да направя това, мога да направя. Какви са плюсовите и минусите? Нали, но това идва с много разрешаване на проблеми, нали, в ежедневието, което туториалите и ученето, докато някой ти държи ръката, за мен това те ограбва от това цялото нещо. Не е лошо да почнеш от там. Нали, като нещо не го разбираш истински, чай да изгледам един клип за HTML, примерно. Не е лошо по никакъв начин, но не трябва това да е, сега ще гледам туториали. Туториали след това си намеря работа. Ми, не, моят съвет е, изгледай туториал, направи нещо. Нали, ето ще изгледам туториал как да направя HTML и CSS вебсайт. Те ще ми обяснат, тук ще ми, всичко ще ми го кажат. Сега си направя пък мой си сайт. Да, или пък ще приложа някой приятел. Точно както ти правиш, между другото, много често аз правя неща за понякога за приятели, понякога за клиенти дори, нещо, за което не взимам пари, а по-скоро е тренировка за мен. Точно. Искаш ли да ти направя това? Мисля, че ще е много полезно. Ми, да, добре, аз не искам нищо от тебе. Просто ми обясни това как се случва в твоя бизнес и давам нещо и просто и започвам да разпитвам. Това сега как се струва? Удобно ли? Тук не ти ли е малко трудно това? А използваш ли го въобще? И тогава е реално, както ти казваш, когато има проблем, който да разрешиш. Обаче да речем, че учил си по един или друг начин, но тук се фокусирам върху неформалното образование. Да. Учил си, упражнявал си, направил си някакви такива проекти. Най-вече този въпрос го задавам за хората, които им е трудно да си представят ситуацията. Отиваш, кандидатстваш някъде за работа. Отиваш на интервю за работа. В CV-то си, смисъл... Няма нищо. Или ще пишеш, че си направил примерно този складов... Със сигурност. Да. Нали, извинявай, че те прекъсвам. Смисъл, въпреки, че не е нещо, което някой работодател може да потвърди, че се работи от там, ти би ли написал, правил съм ели какъв си складов софтуер, правил съм ели какво си. Това абсолютно. Би ли написал CV-то си? Да, тук е за силата на Git. И на GitHub, примерно на всякакви такива репозиторите за код, които, нали, се използват в програмирането. Нали. Това е едва ли не. Това е начинът да покажеш, че това, което си го написал, си го свършил. Нали, примерно, идеята на GitHub... Няма как да ти кажа, че съм станал, нали, примерно, републикански шампион по едикъв си, примерно, по 100 метра спринт, без да имам златния медал за него. Mm-hmm. Git е златния медал в ситуацията. Git... Не, извинявам се. Това беше голяма глупост. GitHub е голямата, нали, място, където си показваш кода. Git е version control, нали, система, която можеш да използваш да си следиш промените по кода. Но идеята е, че нали, това е една от първите неща, които насякъде те учат, да си направиш GitHub профил и в GitHub профила да си качваш проектите. Mm-hmm. Защото ти го правиш като публичен профил, в смисъл репозиторито, което е репозиторито в Git, е след това, което се нарича, къде ти е кода. Нали, волта, в който ти си държиш кода, нали, историята и нещата. Това е начинът, по който ти показваш на твоите работодатели, че реално това си го свършил. Защото Git, нали, ползвайки Git... Което също означава, че този, който ти прави интервюто, той има представа от всичко това, а не е просто някой, който знае да чете едно CV и нищо повече. Ми, да кажем. Не е винаги така, но... Идеята ми, как доказваш, че това, което казваш, че знаеш и че си подходяш за тая позиция, ти наистина си подходящ, ако не можеш да разчиташ на диплома за висше образование от тези кой си университет? Все по-малко и по-малко дипломите също играят роля, между другото. И това е за мен... Аз мисля, че това е много логично, обаче искам от твоя гледна точка да разкажеш как случва, тъй като аз не съм ходил на интервю за работа от...
Никога. Не, ходил съм няколко пъти, преди 15 години примерно, но имам предвид какъв е истинския процес, защото със сигурност хората ги притесняват това. Много хора ги притесняват това. Добре, аз ако не изкарам такъв курс, нямам диплома. Аз каква работа ще се намеря, ако нямам диплома? Е, това искам да ми обясниш как работи. Виждаш обява за работа, за нещо, което ти знаеш как да го правиш, нямаш никакъв документ, никакъв сертификат, никаква диплома. Какво правиш? Какво трябва да те притеснява наистина и какъв е процеса? Аз не съм, може би, най-добрият човек да го отговори този въпрос, защото аз, в смисъл, аз отидах на работа с готов проект. Първото ми интервю за работа, на което отидах, аз им изпратих, нали, в моя GitHub профил имах два готови проекта. Може би това ще е нещо, което ще накара да те отличи от останалите. Нали? Това е някаква уникалност проекта. Нали, даже на мен на интервюиращите това ми казаха. Ние те викнахме, защото първия примерен проект, който ни изпрати. Защото аз към CV-то си прекарах. Чакай, обаче, малко ще върна назад. Обяснявай като за хора, които нямат никаква представа за какво говориш. Да. Първо, GitHub е платформа, да спомена, платформа, да, където си качваш твоя код. Да. Дали е с цел да го споделиш с хората, да могат да се го свалят, да го използват, или просто като да си го пазиш като там. Портфолио. Между като портфолио. Това е страхотен начин да имаш едно портфолио. Както ако си фотограф, си виждаш в Flickr, както то не знам да съществува още. Но, или какво друго? Instagram. Instagram също, да речем. Instagram е GitHub е място, където качваш код. Могат да са различни софтуери, могат да бъдат различни версии на един и същи софтуер. Ако човек, напълно нормален човек, си сваля много програми, апликации и така нататък, със сигурност е достигнал и до там да си дърпне някоя апликация и да го прати линка към GitHub. Да. Така че хората могат да са го виждали. Така. Добре, ти си отишъл на интервюто за първата си работа. Затова малко иска да върна назад, да го обясняваш като за хора, които нямат представа, защото разговорът не тръгна в посока, която е много интересна за тези, които си мислят дали да станат програмисти, какъв би бил техния пътя. Път. Между другото, мога да опиша наистина целият таймлайн на цялото това нещо, как се случи при мен. Аз нямам проблем с това. Добре, това беше доста кратък период от една година. Въпросът е да се фокусираме върху нещата, които хората биха ги притеснили, а не трябва да ги притесняват. Да, аз също ги имах тия притеснения. Нещата, които ги пренебрегват като теми, а те се оказват, че са изключително важни. Да, не, аз също ги имах тия притеснения. Нали? Прямо аз и до ден днешен смятам, че ако нещата не се бяха стекли по начина, по който се стекаха, нали, да се видя с познат, който си имаше фирма, който си търсеше фронтенд програмисти, нали, за да отида на интервю за нещо такова, аз не знам, нали, нямаше да ми трябва примерно още 6 месеца, за да добия смелост да отида на първото си интервю. Mm-hmm. Защото и мен ме притеснях тия неща, ама сега къв съм аз? Нали? Кой ще ме вземе? Аз съм един от милионите, дето започват това цялото нещо. Що да ме вземеш мен вместо другите? Нали, но мога да дам след това, нали, реално това, което те ми казаха в последствие, защо при мен са ме викнали на интервю, защо мен са ме избрали. Нали, 2020-та, като удариха, нали, като влезе, нали, като се случи COVID пандемията и, нали, като нас ни затвориха тук, аз започнах да уча в CodeCademy, започнах да уча, тогава се казваше, те са Career Path се водят, то е такъв, едва ли не като курс си го пресви, като Bootcamp, само че е индивидуален за всеки да го води колкото време си иска. Дават го, че е оптимално, може да го мине за 6 месеца примерно. И сега ще разбереш откъде career идва. Career Path, аз го интерпретирам като, ако искаш да станеш такъв, точно, избираш тази пътека, точно по която минаваш. Буквално започваш. Има различни компоненти. Абсолютно, да. Те ти го разделят на модули, различните модули. Накрая имаш част с интервюта, нали, как да, защото, нали, в програмирането има малко специфични моменти интервюта, нали, нарича се whiteboard интервюта, нали, една бяла дъска, чертаеш, пишеш, обясняваш някакви неща. Нали, и идеята е следната, че аз го започнах да го уча това. Октомври-ноември месец същата година, 2020 година, започнах работа за първата версия на склада, която писах. Просто като, това ми звучи като много интересен проект, върху който да си работя в свободното време, докато и уча. Нали, защото затворени сме, това онлайн, никъде не можеш да ходиш. Още, нали, нищо не можеш да правиш, защото половината барове не работят, кафенетата не работят. С приятели, ако се видиш, се видиш, ма колко време, нали, да се видиш при положение, че всичко постоянно е, никъде не можеш да идеш, ти в парка не можеш да влезеш тогава. И аз успях много хубаво да се фокусирам и да се, нали, да се tunnel vision върху това програмирането пак. Нали? И октомври-ноември започнах някъде да уча, в смисъл да разработвам това приложение, нали, този склад, който е. Нали, мислейки си, че колко пък да е трудно, нали, пак тръгвам с голямата торба, колко да е сложно. И се оказа, че е много сложно. Нали, много неща бяха много трудни. Но покрай курсовете, които карах и в CodeCademy, изкарах, там има също проекти, които правиш. Нали, като минеш определени модули от Career Path,
курса, те ти дават добре сега, нали, ето вече до тук сме ти държали ръката, нали, как да ги правиш нещата, сега направи нещо си, направи е този проект, като сам си, нали, като сам си project менеджера, като сам си разделиш стъпките, сам си напишеш бекенда, сам си напишеш фронтенда, сам си напишеш CSS, всичко сам си направи. Mm-hmm. Нали, просто ние ти даваме стъпките, които да следваш, нали, горе-долу като процес, просто да ти го структурираме как да стане. Но кода и всичкото друго, това си работи на твоята си машина, ти си го пишеш, ако искаш го прави. Нали, то си е за тебе. И там бях написал, проект се казва Jamming. Идеята му е, че ти го връзваш, пишеш една фронтенд апликация за вадене на песни от Spotify, които в последствие търса песен в търсачката на моя сайт. Той ми вади от Spotify всички резултати и аз мога да създам, нали, да добавям N на брой песни в, нали, една селекция от другата страна, нали, две минута едно до друго, mm-hmm. си ги представи, два списъка. Тук са песните, които съм потърсил, тук са песните, които съм добавил и най-накрая мога да дам името на този плейлист, да му цъкна сейф и това ми създава един нов плейлист в Spotify акаунта ми, който после през мобилното приложение мога да го достъпя. Нали, един такъв по-лесен начин, по-бърз начин. Идеята, че ако го правиш през телефона, ще отнеме повече време. Примерно. Повече кликане. Да, защото там трябва да намеря песента, да отворя, след това да цъкна Save to Playlist, да се върна и така нататък, докато това е един по-такъв бърз начин, нали, с по-малко цъкане да го направиш. Беше интересен. Интересно. И включваше много елементи, нали, авторизация, аутентикация, нали, към това, за да можеш да създаваш плейлисти, нали, търсенето през търсачката на Spotify, която ти връща, нали, някаква информация от тяхната база с данни, която ти пък после реално есенцията на фронтенд работата, която е ти, теб се връща една информация, един списък от информация, който ти трябва да го покажеш по един по-адекватен начин, така че клиента да го разбира по-добре. Нали, защото те не могат да гледат един просто редове, дето пише някакъв текст. Нали. И това беше първият такъв проект, който, нали, от тях, който направих по-интересен. Чакай тук да направя една бележка. Да. Хората, като им кажеш да направиш някакъв проект, нещо такова, те си мислят като да измисляш следващия Facebook. Но ето това беше един добър пример за проблем, който разрешаваш. Да? Ти не разрешаваш някакъв фундаментален проблем на човечеството. Аз, понеже не съм програмист, не знам дали някога ще стана, най-вероятно не е, но имам такива интереси като хоби ми е и ти бях разказал как много се изнервя, защото не можех да намеря една аудиокнига. Имам я като в PDF, да. Обаче не мога да я намеря като аудиокнига. Дори да искам да си я купя, не мога. Не мога да открия. Mm-hmm. И намерих как, всъщност, отнеми известно време, но намерих как всъщност чрез Python да направя програма, в кавички, защото те са няколко реда код, в която аз да й давам PDF документа, а тя да ми връща аудио. MP3 файл, да? С целият документ прочетен на глас, който аз избера, с акцент, който аз избера, и си имам аудиокнига. Да? Значи, което ми се струва, важно да отбележим, че понякога става въпрос за такива проблеми, които са елементарни, малки и се сблъскваш с тях в ежедневието ти, да? Обаче те са ценни, защото ако ти разрешиш малък проблем за милиони хора, всъщност ти имаш доста добър бизнес в ръцете си, нали, концептуално говорейки. Така че това са проблемите, които един човек, който стартира, трябва да търси. Не да измисли следващия Facebook, а да разреши малки, уж нещожни проблеми, които обаче са практични и ще го научат на нещо. Ами, тук пак се връщам на тази моята точка от малко по-рано, която казах. Намери, в смисъл, има и проблем, който искаш да разрешиш. Mm-hmm. Защото ако ти го имаш този проблем, е огромен шанс и някой друг да го има този проблем. Нали, докато търсейки, нали, търсейки проблеми, които някой си може да има, че да ги разрешиш, няма да доведе до толкова добри резултати, според мен. Защото когато аз го имам този проблем, когато той ми афектира моето ежедневие, аз знам какво ми липсва. В смисъл, аз знам, знам коя част от цялото това нещо ми липсва, защо ми липсва и как искам да стане. Примерно. Имаш цялата информация за този проблем. Точно. Докато ако някой ти каже, много мързи да си... Нещо си. Да цъкам тук да си организирам песните в плейлист, ще каже, малко търпение. Примерно, или по друг начин ще реагираш. Точно така. А ти знаеш, познаваш всички аспекти на конкретния проблем. Абсолютно. И разрешението е много по-методично. Да, ами и не само. Ти си много по-близко до проблема и проблема... разрешаването му ще го направиш доста по-качествено. Защото теб истински те вълнува това да бъде разрешено правилно. Защото ако ти си го оправиш и пак е нескопосано, тогава вече напрямо почва да излезеш извън релси. Нали? И мен това ми е, беше, това ми е нещо, което е. Нали? Аз си търся проблем, смисъл, намирам, смисъл, имам проблем в моето ежедневие и решавам как да го разреша. Много хубав пример за това, който мога да дам е, пак с Python, между другото и аз, Linus Tech Tip канала, който е за технически ревюта, клиповете, всякакви такива, той си купи нова къща
мисля, че преди 2 години или колко, и беше направил един плейлист как си прави смарт хоум. Цялата къща, докато я ремонтира, как я прави така, че да е смарт хоум. Нали, има си примерно сървърна стая, в която са му всичките компютъри, от която излизат, нали, розетки с кабели, които върват из цялата къща, и той буквално всяка една стая може да се направи офис, без да трябва да си премести компютъра. Просто слага едно бюро, от контакта излизат HDMI кабели, USB кабели за мишката и клавиатурата и монитора, връза ги и сяда и работи на този компютър. Да. Нали, той си работи на неговия си компютър. Може да го има на 30 стаи цялото това нещо. На всяка е работи на неговия компютър. Да, на всяка, в цялата къща. И, нали, и той беше направил плейлист за тези клипове, който на мен беше много интересен, защото имаше много интересни работи. Нали, как си връзва слънчевите панели, как си направи, как си прави гаражната врата да я отваря през мобилно приложение, как си беше направил окабеляването, примерно в домашното кино, нали, как си ги бяха завъртели, как си го беше направил. Супер много неща, как ги беше направил. Нали, обаче никой друг от неговите клипове не ми беше достатъчно интересен, че да се абонирам за този канал, който качва примерно 5 клипчета на ден. Нали, това е много, много клипове за мен. Примерно това ма дразни. И мислих, в смисъл, първоначално стартирах с това всеки ден да ходя да му влизам в канала и да виждам дали е качил нов клип в този плейлист. Което ми беше, нали, точно 3 пъти го направих, а на 4-тия ден бях, това трябва да има по-умен вариант. Мисля, това трябва да стане по по-умен начин. И сега нека го помислих и на Python написах един скрипт, който върви постоянно, една програма, която постоянно върви на Raspberry-то вкъщи, която на всеки 24 часа, на всеки N интервал от време, който аз задам, изпраща заявка през API-а, който YouTube имат за техните, нали, за тяхната платформа, нали, изпращам заявка към този плейлист, да ми върне броя на видеа, които има в плейлиста, който като ми го върне, сравнявам с броя... Ако с едно повече... Да, сравнявам с броя от предната ми заявка, която аз съм си записал в някаква променлива. Ако броя е с едно повече, ми изпраща имейл, има нов клип в този плейлист, гледай го. Ако не, просто го скипва и продължава нататък и след една броя време прави абсолютно също. Mm-hmm. Това беше топ проблем за решаване, примерно в моето виждане. Това е готно решение. Сега, факта, че 3 дена след това спряха да си асайнват клиповете към този плейлист, ми просто ги качваха, е друг въпрос, на който обезсмисли цялата тази работа. Но проблема, който си му си го разрешил, обаче искам да задам един въпрос, когато ти си го правил това нещо. Конкретно този проект. Да. Ти си го направил колкото да работи, или когато правиш нещо такова, дори на онзи етап, си мислил за това, ако аз си скефя на тази идея и ти го поискам, аз да мога да го използвам без да имам познанията. Смисъл такъв, правиш ли го с някакъв вид юзер интерфейс? Защото, примерно, това, което аз ти казвам, да от текст да ми направи аудиокнига, да. Аз го, нали, можех в кода да въведа кой е файла с PDF-а, как да заказва аудиофайла и така нататък, и то завинаги се остава така. Просто го рънвам. И ако искам нещо друго да направя на аудио, просто ще влязаш и сменя или какво си. Или в последствие реших, добре, може никога на никой да не го изпратя това нещо, обаче аз да си го направя добре, да му попита. Кой е текстовия файл? Къде се намира? Кажи ми къде се намира. Тук се намира. Добре. Как искаш да се казва аудиофайла? Искам да се казва така. Да. Добре. И тогава започва да го прави. Та ти направил ли си го юзер-френдли или си го направил колкото ти върши работа на теб? Ми до някъде е юзер-френдли. В смисъл, направил съм го, повечето е такива променливи съм ги изнесъл в един файл, който се нарича environment variables. Нали, environment variables-ите са променливи, които зависят от средата, на която върви кода. Нали, от името си environment. Така, и сега каква ми е идеята на мен? Имейла, към който да изпраща, имейл сървъра, SMTP информацията, която да използва, YouTube канала, към който да прави заявките. Нали, някои от нещата, които са променливи, мисля, че бяха изнесени в environment variable, примерно. Нали, те бяха изнесени така, че ти влизаш, създаваш си този, копираш примерния файл, който аз съм добавил, и променяш някои неща. Попълваш информацията, които, нали, променливите, които аз съм, като, нали, те са с примерно нещо от сорта на SMTP сервер юзернейм. Нали, достатъчно описателни са да можеш да го направиш. Ако без някой може да отвори този файл, то най-вероятно ще може и да го пълни. Точно така, да. Нали. Но след това стартираш програмата на твоята си машина и тя си работи. Нали, не ти трябва. Но сега примерно нещо, което ако искам да го подобря малко повече, примерно мога да го направя, когато стартираш програмката, да ти изказвате тия въпроси в команд лайна. Нали, примерно кой YouTube канал искаш да си, кой плейлист искаш да си. Примерно, когато ти разрешаваш някакъв проблем, за теб упражнението е да разрешиш проблема или да създадеш удобен за един крайен потребител продукт, който да разрешава проблема. Как мислиш в тази ситуация? Или ти се фокусираш върху самото разрешаване на проблема? Програмирането винаги има един правилен отговор само и това зависи.
Ага. Винаги зависи. Зависи какъв е проблема, зависи какво прави, зависи каква ми е целта. Значи никога не е правилен отговор. Никога... Не, правилният отговор е зависи. В смисъл, това е правилният отговор. Зависи. Така, в случая с този скрипт, не съм се опитал максимално да го направя да е някакво перфектно, изчистено, да е супер умно или нещо. Исках да разреша един проблем, който имах в момента, имах един ден да го направя. Мисля, седнах и си казах, или ще го разреша в неделя, или ще ми остане като проблем. Нали, седнах и просто нахвърлях нещо и после бях такъв, да, ама сега като го прехвърля на Raspberry-то от моята машина, сега тия неща са проблеми, нали, и ги разрешавам. Но в момента, в който запали на Raspberry-то, бях това не ме интересува тук нататък. Смисъл, аз... То си работи. То работи. Мисля, това работи. Това няма проблеми. Нали, докато работи, няма проблем. А, докато примерно в... със склада това, което разработвах, беше малко повече като... Ами това няма да го работя само аз. Нали, това ще е... Това момче, защото и той разбира от програмиране, той може да иска да стартира проекта при него локално, на неговата машина, за да промени някакви неща. Намек така вече тук трябва да помисля как могат да работят N на брой хора с него. Нали, N на брой програмисти, нали, да работят върху този проект. И там вече почваш да мислиш по малко по-друг начин. Ти говори за складовия софтуер. Да, специфично за този складовия софтуер. Нали, как могат да... Толко търсиш как да го подобриш, имам чувство, че е безкрайно. Не, естествено, но говорим, че той, примерно, за да има някакъв проблем с това нещо, да не трябва да ми каже, абе, Стойко, това не работи, нали, примерно. Не, че не ми е проблем да му го свърша, но едно е да седнеш да си го стартираш, да си оправиш проблема и да си го пуснеш новата версия и да заспи. И друго да ми го кажеш на мен, и аз да ти кажа, ми да, нали, разбирам, само че това най-рано в събота мога да го свърша. Да. Просто защото нямам време, примерно. Нали. И нали, там вече почваш да си правиш архитектурата на това цялото нещо, нали, как подреждаш това цялото нещо, почваш да я правиш по малко по-различен начин. Почваш, нали, малко повече да мислиш като хубаво, аз сега го свала за първи път този проект, какво ще ми липсва? Нали, така че това е единствено правилно отговор. Зависи каква ми е целта. Мисля, зависи каква ми е целта. Много мраза Twitter. Twitter за мен е отвратителна социална мрежа, която ако Мъск успее да е за 3, аз съм супер щастлив. Но в Twitter има доста тек неща. В смисъл, доста хора споделят информацията, доста дискусии се возят и така нататък. Преди Мъск да купи Twitter, ако влезеш в Twitter без да имаш регистрация и скролнеш малко надолу, ти изкачаш един поп-ъп, който не можеш да затвориш, който те кара или да се регистрираш, или да се влезеш в собствения акаунт. Да. Много ме дразнеш това. Много е досадно. Да, защото е тъпо според мен, примерно. Колкото нямам акаунт, искам да чета някакви работи, примерно. Ама ги разбирам, типа, като нямаш акаунт, какво ще правиш тук, нали? И буквално за един следобед седнах и си написах екстеншън за Google Chrome, с който той автоматично ми скриваше този поп-ъп, заедно с блокажите, които той правеше да не може да се скролва. Да не може да кликаш реално, да. Да, смисъл, освобождаваше ми цялото, все едно, че не излиза този поп-ъп, за да мога аз да си чета и да си цъкам из Twitter без да имам акаунт. Нали, това беше такъв един проблем. Сега, това го написах така, че ако някой друг иска да го ползва, става доста сложно. Трябва да свалиш кодово. Това е интересно, защото правиш нещо, което не... смятам, че това не е нелегално да го разпространиш, примерно, хората искат да го използват, защото ти не променяш Twitter, ти променяш начина по който браузъра на човека браузър интерпретира, да, Twitter. Не, това е напълно легално. Това е на 100% легално и това има много по-сериозни промени, които хора правят с екстеншени, нали. Примерно, един програмист, който следа, нали, да момче, който разработва неща, си беше направил екстеншен пак за Google Chrome, нали, браузърен екстеншън, в който да ти автоматично да ти скрива и да мисля да ти блокира дори всякакви NFT акаунти. Защото той много се дразни на крипто и на NFT. Нали, всичките тия криптоброс и NFT нещата. И той си беше направил едно приложение, което като засече, нали, по някакви параграфи, някакви неща, и автоматично ти го хайдва. Изобщо не ти излиза като профил на таймлайн, например. Напълно нещо угална. Нещо като адблокър за конкретна тема. Точно така. Което, нали, сега въпреки че адблокъра, нали, там е една такава малко сива територия, това е напълно легално, защото аз, нали, дали ще го направя на ръка или ще имам софтуер, който да ми го автоматизира, аз не променям функционалността на Twitter по някакъв начин. Добре, горе-долу, колко такива проекта или проблема си разрешил преди да се чувстваш достатъчно сигурен в себе си, да кандидатстваш някъде, отиш на някакво интервю, въобще да кажеш на някой, че ти можеш да вършиш някаква работа, свързана с програмиране? Да те върна малко, нали, да, към темата. Да върнем темата, която започнахме. Ами да, то. Реално, като започнах да работя по този склад, имах някакво работещо MVP. MVP в програмирането се нарича Minimum Viable Product. Това е минималната функционалност, която твоето приложение има, за да може да бъде използвано от клиенти. Нали? Как ми се случи на мен реално, нали? Видях се с един приятел една неделя в Fusion Park, София.
ние двамата сме от Пловдив, не сме се виждали с години, се засичаме в Fusion Park и си говорим, нали, стана въпрос, какво става, какво правиш. И аз сещам, че той има компания, в смисъл той имаше фирма за програмиране, нали, която занимава с техния си собствен софтуер. И беше станал. И аз просто чисто от любопитство, нали, дори тогава дори още не мислех, че съм готов да си намеря работа. Нали? Аз мяткам просто какво става, как е, нали? Защото искам да чуя, че е окей, okay, искам да се чуя, че да, брат, всичко върви, готино е, имам си работа, и аз съм такъв. Ева, в смисъл, браво, защото правиш нещо, нали, не разхищаваш кислород просто. Mm-hmm. Нали? И той ми казва, ми супер, върви, това, това, даже си търсим фронт-енда G. Да пишат на React. И аз съм, какъв е шанса, в смисъл. Аз съм фронт, човек, който учи фронт-енд и бекенд, нали? Но уча фронт-енд и пиша на React. И викам, ми, дай се пусна, в смисъл, дай да се пром. Защото най-лошо ще ме кажем, човек не си подготвен. Семия тая, в смисъл, колкото ме отреже някой. Аз след това ми е нещо, което, нали, до голяма степен не схващам хората, като кажат, о, ми аз не съм достатъчно подготвен. Що? На базата на какво? Да, на базата, например, на Стив Джобс, да, със сигурност, аз не съм бил подготвен. Нали, ако трябва да сравнявам с някой. Или, аре да не е Стив Джобс специфично, например, да кажем, на базата на създателите на React, нали, или на базата на някой, който е написал. Има едно момче, което между другото в България от Русе, което си написаха платформа за, нали, мобилно приложение, която е платформа за продаване на дрехи и социална мрежа да показваш дрехите, които си купил. На неговата форма, на неговия фон, аз не се бях готов, в смисъл, аз не разбирах. Нали. Но на базата на мога да взема една информация от сървъра и да я презентирам на клиента, бях много готов. В смисъл, аз си го бях направил вече това. И той ви казва, да, супер, ай, нали, ще викнем на интервю. Ако те харесаме, ще харесаме. Ако не те харесаме, нали, живи и здрави. Няма сърдити в цялото това нещо. И аз им спратих точно този проект Jamming, който бях написал за Cold Academy. Да, който е Spotify плеера, плейлист да си създаваш. И им го изпратих, нали, с едно CV, къде съм работил, нали, стандартното CV, което си подготвяш за всяко една работа. GitHub профил ми, за да го видят, нали, реално. И линк към това репозитори, за да може да се види. Като им бях казал, че, нали, на второто интервю, вече ако ме викнат, нали, за второ интервю, мога да им покажа още един проект, нали, който вече ще да е склада, който е малко по-сложен. Нали, в моите очи двата бяха малко по-сложни. И причината, поради която те ме викнаха реално на второ интервю, след като им изпратих първоначално CV-то, беше, нали, в последствие, което ми казаха, е факта, че не съм им показвал просто едното до приложение. Нали, да си напиша бележките, да си ги отбелязвам. Аз съм направил нещо, което е малко по-интересно. И което разрешава конкретен проблем. Ами, което е такъв специфичен проблем. Първо това и малко по-сложно от нормалното. Защото тудото не е сложно да го направиш. Нали? Ето тук ще пиша. То не комуникира с нищо. То няма какво да се обърка. Точно така. Докато нищо не се променя. Точно. Ми, да, нали, докато онова е, комуникирам си с друга услуга, която ми връща информация, която аз изчаквам, която после презентирам, показвам като се зарежда, показвам. Нали, бях го направил като. Добавя песента от единия в другия, нали, от търсачката в плейлиста, тя да се показва в плейлиста, но да изчезва от търсачката, за да не мога да добавя една и съща песен два пъти. Нали, някакви такива малки неща, които са. Това са детайли, които са важни. Точно, нали, ни тънки детайли, дето не се сещаш за тях в началото, ама като го ползваш два-три пъти, си като. Абе, това е едно тъпо така. Чая да го променя. И, нали, това беше причината, поради която ме викнаха, че беше малко по-интересно приложение, нали, малко по-различно. Не беше просто нещо, че е така набързо. Като го. Като си им дал линк към това нещо, да го свалят, да го видят, да го пробват. Те го пробват като потребител или разглеждат кода всъщност? И двете. Ами, те искат да видят като фронтенд как, нали, как е за потребителя, но и да видят кода, за да опознаят твоя начин на работа и да разберат доколко си реално, доколко това знаеш е какво правиш. Между другото, кодът ти горе-долу как изглежда е по-важното от как точно работи това. Значи, мога да изложа някой. Аз съм доста педантичен за тия неща. Въпреки че нищо не разбирам, всичко ще го направя красиво и подредено. Ама ти ако си го направил красиво и подредено, си отделил времето нужно, за да го направиш красиво и подредено. Да. Така, това на мен пак ми говори, че ти искаш да е красиво и подредено. Разбираш ли? В смисъл, това, че ще седнеш и ми кажеш, о, да, аз мега много разбирам, аз съм голям разбирач, е това онова. Семия тая. Ама само аз си разбирам. Да, семия тая. Нали, искам да ми го покажеш. Нали? Ако ти не трябва да. Ако аз след като ти прегледам, примерно някакво, нали, някой проект, който имаш, и без ти да си обелил дума за него, ако аз мога да седна и да си кажа, добре, това ми изглежда много готино. Нали, това ми изглежда като човек е отделил време и го е направил, това винаги ще ми спечели повече. Аз ако съм ти интервюираш, това винаги ще спечели много повече точки, отколкото ако просто ми се обясняваш много на интервюто, колко си готен. Нали, това е много хубавото на програмирането, че. Макар че да, естествено, винаги го има момента, в който ти ли си го писал този код, или просто е къмитнат с твоя акаунт в GitHub и си го качил в твоето репозитори. Нали? Да. Но пък от друга страна има и начин и това да разбереш дали е, нали, измислено, нали, или ти си го писал, нали, или си го изкопирал.
Та, идеята ми е, че те ме викнаха, нали, на второ интервю за това, нали, с тази цел, с тази идея. Ето, нали, виж как, нали, вижте как изглежда това, вижте аз какво съм направил. Като второто ми интервю беше много нетрадиционно. Повечето компании, това, което правят, практика, която на мен истински не ми харесва, е, ти дават някакъв малък проект да си направиш вкъщи, take home, се нарича, което е примерно... Това е част от интервюто. Да, да, това е. Много компании, имах едно интервю, на което бях за... когато се търсих пак работа, беше преди дори да се чуя с техния екип. Директно ми звънна рекрутърката, звънна ми и ми каза, ами така и така, и тук ще изпратя един имейл, нали, с една информация, нали, с една задача, като я разрешиш, имаш време до примерно другия понеделник да я правиш или нещо такова, ми каза. В понеделник се връща човека, който ги гледа тия неща от, от почивка, защото беше лятото, нали, и всички са в отпуска. Нали, като си готов, изпрати ни отговор с всичкото, ние ще го прегледаме. Което за мен това е много грешно. Аз още не съм си говорил с моите бъдещи колеги, евентуално. Обаче ви ми кажете, свърши я това. Що? Що да се инвестирам? Що да си отделя от свободното време, което аз лично много си ценя? За нещо, което аз мога да ви го изпратя и вие дори да не ми върнете отговор, че не сте ме харесали, примерно. Това е тъпо за мен. Нали, докато интервютата, на които мен много ми харесваха, бяха едно от... Е, това интервю, което отидах. Нали, с първата ми компания, в която работих, след като харесаха джаминг проекта, нали, това с Spotify нещата, те ми викаха, добре, окей, супер, можеш да ни пратиш и другия проект, за който спомена, и да дойдеш да го дискутираме, да обсъдим проекта, да видим, защото обсъждайки един проект, върху който си работил, много лесно ще разберат ти ли си го направил или не си го направил. И как тя мислиш, да, дали въобще е възможно този код да се учи заради логиката. Точно така. И, нали, седнахме, имахме примерно час и половина дискусия, моя код. Ми що това си го направил така, ми що снимките ги пазиш по този начин, ми не ги пазиш тук, ми какво ще направиш от това. И аз за много неща ме хванаха неподготвен, нали? Аз дори не се бях сетил, че мога да се случи, нали? Но за тях беше важен факт, че аз бях такъв, ми да, нали, прямо това го направих, защото това и това, това използвах, защото смятам, че, нали, това е, нали, от тук се случва това и по този начин много лесно мога да преместя информацията тук, да работя с нея, нали? Нали? Те видяха, че всъщност аз съм помислил над проблемите, които имам. Може да нямаш опит да ги разрешиш по най-професионалния начин, точно, но пък така имаш логиката да вземаш правилно решение, примерно. И съм. И за мен, нали, примерно, моя път, по който аз стигнах като програмиране, винаги ще ми говори много повече, отколкото някой, който е завършил в университет или в някакъв такъв буткемп, защото на мен никой не можеше да ми даде тази информация. Всяко едно нещо, което мен ме интересуваше, аз трябваше да го изкопам от някъде. Сега как ще запазвам снимки? Еми, кой търси? Нали, прямо го търси, ползвай тази библиотека, за да можеш на сървъра ти да направиш и това, за да можеш да вземеш файла като информация, за да можеш този файл да го запишеш на сървърната, някъде в сървъра на някаква папка, но пък трябва да е тази специфична папка, за да можеш пък после от клиента, нали, като я четеш, да излиза тази снимка. Никой не е седнал и ми казвал, ми сега ще ползваме тази библиотека, защото приема най-известната библиотека, ей, толовия кода, дето е примерен, който ще ви свърши работа, и аз оттам татка насякъде да мога да го бъда. Не, аз това трябваше да си го намеря. Нали, което това е, това е в програмирането. Трябва да си ги намериш нещата. Нали, да, много често ще имаш някакви примери, но то пример никога няма да е за твоята ситуация. Той ще е пример за някой друг. Много рядко са ситуациите, в които ми се е случвало, копирам го, слагам го и работи и забравям. Нали. И те затова му викнаха реално, защото видях, че всъщност аз си го уча, аз си го действам, аз си го правя. И, нали, и можех да се застанат зад някои от решенията. Примерно, що си ползвал тази библиотека? Ами, защото това и това и това, това учих в ATOL курс, това ми се стори като да е адекватно и да имам нужда от него. Даже при им казах историята на приложението, защото аз им показах втората му версия. Аз първата версия бях написал по един начин. После взех, докато минавах курса, научих още нещо. И бяха, и това сега, като, нали, е тук сега като стане, и това като я взема и като я сложа тази библиотека тук, и е толкова код си спестявам, примерно. А най-хубавия код е то, дет го няма. Мисъл, това е най-работещия код. Нали? То дет код, дет не трябва да съществува. Нали? И затова смених версията. В смисъл, нали, бях до някъде готов, но го пренаписах основно за някои неща, защото бях научил някаква по-добра практика. И те това го видяха и, нали, аз като им го казах, те бяха, аха, нали, интересно, защото не съм готов да... Нали, готов съм като видя нещо по-добро, да си кажа, окей, хубаво, това е много по-добро. Нали? И в случая времето, което ще загуба да го пренапиша, си струва за плюсовете, които ще изтегва, примерно. Нали? И затова казвам, че за мен е тия курси да са доста грешни, защото не на всеки програмирането му е интересно, колкото на мен ми е интересно. Нали? Мен това ми е сфера, която дори не мога да опиша колко ма кефи. Смятам, че повечето хора, които започват да се занимават с това,
е защото им харесва. За съжаление обаче, точно заради този маркетинг и реклами, че 6 месеца учиш, ставаш програмист, какво знаеш за програмисти, че взимат много пари. Аз е това пък по-скоро си мисля. Разбираш ли? И тогава хора, които нямат интерес към такова нещо, си казваш, ще се преквалифицирам за 6 месеца да и ще взимам 5000 лева. Примерно. Но и тях не мога да ги вина. По едно време бях много криво настроен срещу тия хора. Не, хората не са виновни. Виновен е начинът, по който продават тази информация и че ги карат да го вярват това нещо, което аз смятам, че за това нещо трябва да имаш призвание. Трябва да имаш истинско вътрешно желание. Не казвам да си надарен, казвам да имаш истинско желание, защото е много специфично нещо. Не е нещо, което това, което обсъждахме по-рано, нали? Няма как да го научиш и това, което си научил, то за цял живот ти върши работа. Mm-hmm. Ако нямаш интереса, колкото и си кажеш, бе, 6 месеца ще дам всичко от себе, ще изкарам добри оценки, това няма да ти свърши работа. О, да, а за мен това е програмирането, е една сфера, в която трябва си окей да се чувстваш тъп постоянно. Mm-hmm. Аз до ден днес има някакви неща, дето се чувствам, аз наистина съм такъв, брат, ти откъде паташ? За какво го паташ? Изобщо имаш ли го този капацитет? Нали, наистина това е сфера, в която ти трябва консистентно да нямаш проблем, да се чувстваш тъп и да решаваш проблеми. Да, на средностатистическия човек, с който седне на една маса, нали, може да им звучат като правя някакви супер вуду магии и така нататък. Ама... А ти през повече време се чувстваш тъп? Аз се чувствам, наистина сядам на работа и съм такъв и просто блея в една точка и съм като как? Как изобщо да го направя този проблем? Нали, как да го разреша това? В смисъл, какво правя? А ти замислиш ли се върху това простичко нещо да разрешаваш проблеми, за какъв голям процент от обществото е нещо далечно? Не говоря за програмиране, говоря за разрешаване на проблеми. Да. Защото при повечето хора нещата са така, не ми харесват, ама те са така. Да, мен е това примерно нещо, което за мен е много важно, ако искаш да станеш програмист. Мисля, изречението ми, то е така ситуацията, трябва и винаги да те дразни. Така го правим. Да, това трябва да те дразни. Що трябва да го правя така? Мисля, какво означава трябва да. Мисля, ако трябва да го правя така, защото някой е изминал то целия път и е стигнал до заключение, че това е ефикасния, работещия и най-добрия начин, и има някакви доказателства за това цялото нещо, хубаво, няма проблем, ще го правим така. Ама ако ще го правя така, просто защото никой не се е седнал да си каже, как може да стане по-добре? Mm-hmm. Какво значи ми, то е такова? Не е такова, човек. Смисъл, такова е положението, изречението мен прямо много ме дразни. Аз съм много голям, нали, какво означава такова е положението в момента? Аз какво искам да е положението? Mm-hmm. Нали, аз какво искам да направя? Как искам да... Ето, аз мога да седна и си кажа, ами такова е положението, нали? Ще си гледам на Linus канала всеки ден и ще си цъкам, нали? И ще проверяваш. И ще проверявам. И ако има. Или ще се абонираш, получаваш много известия, като реално ще интересуват 5% от тях. Да. И той яло качи тази седмица клип, я не качи прена. Имал моменти, в които не съм получавал имейли със седмици. Mm-hmm. За мен програмирането не е сфера, в която може да си кажеш, ми такова е положението. Ми те така го правят и аз така ще го правя. Защо, може, всъщност, може, защото не всеки трябва да е, нали... То зависи от ролята ти като програмист. Зависи от мераците ти като програмист. Има изключително голям процент хора, които са такива като ще го уча 6 месеца, ще се позора още малко, ще удара едно ниво. Плато оттам нататък е така. Ще взимам мини. Най-вероятно, да, можеш да започнеш работа в сферата на такова ниво, на което дори не се изисква много-много да се апдейтваш, просто да вършиш една и съща репетитивна, някакви такива процеси, които просто са. Да, което. Не разрешават големи проблеми, ти просто вършиш някаква работа, която трябва да бъде свършена. Ами, да, в смисъл. Предполагам, че има и такива роли. То всеки започва от такава роля. Мисля, ти. И медицина да завършиш, 8 години си го учил и какво от това? Слагате някъде стажан да гледаш отстрани. Всеки започва от дъното. В смисъл, няма как да скипна дъното и да започна от средата на стълбичка. Нали? Всеки тръгва от тъпите роли, като опрай е тоя бък. Премести ми е тоя бутон 4 пиксела надясно, примерно. Нали? Или смени му цвета от това да е на това. Всеки тръгва от там, защото нали, няма как ти никога да не си го работил, някой да се довери да ти каже, направи ми това приложение. Да. Нали? Или... Научи се как да редя тук ли я построим замък сега? Нещо или е такова. 5-звезден хотел? Нещо е такова, да. Нали? Едва ли не, аз съм учил, съм, правил съм си някакви тухлини къщички, квадратните с покривчетата, да ги рисуваш, нали, на листовете. Направил си две такива къщи, някой да ти каже, сега ще викна да ми дигнеш релон центъра на ново, примерно. Няма как да стане. Нали? Всеки тръгва от тази ниските стъпала, което е... Това е окей. Нормално. Единственото, което зависи е да не остане. В смисъл, за мен проблемът е да остана там.
Точно това имах предвид, че може би някой си казва, аз съм окей с това. Но, не искам да рискувам повече, не рискувам, по-скоро да се блъскам главата повече. Да се оставям тук, където вече ми е удобно, опознал съм го, оставам си на това ниво и си го правя това. И като идват нови, аз примерно ги обучавам или нещо такова, но няма нужда да ходя нагоре. Да си давам зор. Да. Да, което аз не го разбирам, но е вола. Мисъл, това, нали, важно е всеки. В смисъл, не е нужно всеки като работи каквото и да е, и да е най-запаления, най-огромния вълев. Всеки да иска да бъде номер едно. Да. Нали, няма нищо лошо да е, нали, на теб целите ти и желанията ти да са бачкам го това за пари. Всеки работи за пари. Аз много обичам програмирането, но ако не трябваше да го правя за пари, изобщо нямаше да правя примерно проектите, които в ежедневието си правя. Ще да правя някакви много други странни неща, които са супер криви, примерно. Просто защото са ми интересни. Mm-hmm. Нали, докато някакви хора не им е интересно изобщо програмирането, но каквото и да си говорим, в България програмирането е най-лесният начин да сложиш една много сериозна сума на масата, с която да се храниш. Mm-hmm. За да може положението да не е, имам много време, имам много дни до края на, след края на моите пари, а положението да е, имам много пари след края на моя месец, нали, до следващия, mm-hmm. смисъл, след заплатата да си ми остане някакви пари. И затова бях наистина в един период, бях малко осъдителен към такива хора. Тия пък са, те това не са истински програмисти, бах ти как мога да. Да, ама всеки иска да яде. Всеки има семейство. Всеки иска да може да си облече детето. Всеки иска. И толеранса му към риск. Също е различен, да. Нали. Всеки иска да има нормален начин на живот. И всеки го заслужава. Смисъл, за мен наистина всеки заслужава да може да намери начин, по който да води нормален начин на живот. Да не си. Нали, да не трябва цяла година да бюджетира как да отиде на българското Черноморие за една седмица в Свети Влас. Това не е окей, това не е живот, това е съществуване. Но прав си, че аз минах през тази фаза преди години, когато вече бях направил първите стъпки като предприемач, не можех да променя как може да има хора, които съзнателно да искат да работят на договор. Да? И на практика хора като теб ги смятах за глупави. При положение, че има такива познания, защо иска да работя на договор, ами защото има някакви плюсове, нали, които аз тогава не ги виждах. Нали, аз те първо бях видял възможността да си измислиш сам работата. Mm-hmm. И не можех да приема, че другите хора, които искат да работят на договор, казах си, бе, сигурно са глупави. Ненормални. Да. Как може? Но да? Сега, когато имам не един бизнес и, нали, имам много неща, които менажирам, понякога си казвам, ако можех да започна в 9 и да приключа в 5 и да съм забравял за всичко, би било страхотно. Да, да, аз сега пак се тръгвам в 5 часа към вкъщи. Ама това и не е края на работния време ден. С детето, само че днес е неделя, примерно. Да. Аз не обичам вие сина ми как се събужда. Но не съм при него. Нали, в случая, днес е за удоволствие, но много често и по работа. Това е... да го избягам, но как ще ме задължи шефа ми при една супер стандартна работа, аз в неделя сутринта да съм там. Ви, не, ето, имам си плюсове. Това е. Да, имаше един период, в който и аз, нали, смятах, че едва ли не е много яко сам да си шеф, защото никой нищо не може да ми каже това. Да, ама сам като си шеф, нямаш работа. Ти трябва да си много добър шеф, ако си сам шеф. Ти остави колко дисциплиниран трябва да си. Само когато си шеф, нямаш работно време. Нямаш го това, ами сега ще работя от толкова до толкова. Що? В смисъл, свършил ли си работа? Какво ще ядеш? Как ще ми кажеш, аз ще работя от 9 до 5, като не мога да свърша работата това, в 5? Това, което ме е трудно, е, че аз не мога да възприема истината, а тя е, че никога няма да свърши работата. Да, то е, нямаш, в смисъл, сам да си шеф. Аз докато върша една задача, мен ми хрумват идеи за това как да направя още две задачи. И аз примерно никога не мога да стигна края на задачите си и на всичко, което ми стои висящо. Да, и лични проекти и какво ли не. И стреса, който имаш, защото аз в момента, нали, аз съм на трудов договор в момента. Mm-hmm. Утре ще затворят фирмата. Аз какво съм загубил? Нищо, има други фирми. Научил съм много работи. Сам някъде. Плащали са ми за времето, за което съм отделил. Не съм. Моя кораб не потъва. Mm-hmm. Докато когато сам си шеф, нали, по малък друг начин си дадат нещата, защото това е твоя кораб. В смисъл, това ти си капитана на това нещо и ти набиваш време, набиваш. И изнъж това, ако не се получи, нали, какво става? Зависят хора от тебе. Да. Какво правиш, смисъл си тия... Е, това е най-гадното. Наскоро, в петък, закриха една банка, Silicon Valley Bank. Да. Тя аз банка също удараха по новините. Това е банка в... SVB. Да, SVB. 16-та това е по големина банка в щастите. Огромна банка, в която са един огромен процент от американските стартъпи са парите в тях. Тя едва ли не промотира, че е банката за американските стартъпи.
Нали, и сега това какво значи? Нали, няма да, не смятам да навлизам в някаква подробност защо е затворила и така нататък. Все тая самата причина, нали, в случая. Но какво следва? Да кажем, че ти си компания, защото в щатите е много модерно да нямаш счетоводен отдел, а да използваш някакво онлайн приложение, което да ти играе ролята на счетоводна компания, която, през която да ти минат плащанията за клиентите. Да. Сега, това приложение, нали, тая фирмата, която го прави това приложение, се води малък стартъп и всичките пари на този малък стартъп са в SVB. SVB закрива и им замразяват парите. И сега изнъж тия хора нямат пари. И тази фирма, като няма пари, като не може да си плати на служителите, като не може да си плати нейните си сметки, които са принос за сървъра, за да могат да си хостват нещата, и изнъж това спира да работи. И то като спира да работи, и ти разбираш, че работи. Въпреки че дори не си чувал за SVB преди това. Изнъж това приложение не работи. И сега изведнъж и ти вече не можеш да си плащаш на твоите служители. И изведнъж всичко е навързано като черва. И сега какво става, ако аз съм ей то деца ми закъпарили всички пари, обаче имам 50 души, които зависят от тази заплата. Сеща, какво следва? Всичко е върху тебе. Нали? Докато като съм служител, о, шефа не може ми плати заплатата ли? Ще намеря нов шеф. Предизвестието, дето в щатите даже е 2 седмици, и то не е задължително на повечето места, нали, но при нас, примерно да кажем, че е месец, шеф е да знаеш, че аз, щом нямаме пари, нали, безплатен обяд няма. Отивам в следващата компания, те ми предложиха примерно 30% повишение и това и си правиш каквото си искаш. Та да, и аз имах един период, който си мислях, това да работиш постоянно за някой друг е бахти ужаса, това е супер малумно. До някъде все още ми се иска, нали, да пробвам нещо по-сериозно самичък. Но от друга страна... Ако си организиран човек, не е задължително да... Как да кажа, много хора си мислят, ами то няма как да имаш време и да ходиш на работа и да имаш време. Аз съм заобграден от примери за хора, които ходят на работа на трудов договор и имат страничен бизнес, който движат изцяло в... не в свободното си време, а във времето си, защото то свободно време е много относително, имат и семейство и деца. И някак се успяват. Ами за мен това цялото... Не казвам, че е окей за цял живот да го правиш така, но е възможно да направиш такава транзиция, тест, проба. Аз съм голям фен, между другото, на тестовете. А, проба, грешка. Да, не съм фен на... Казва, че е много смело и много предприемчиво, не знам си какво. Да решиш, че правиш нещо, да заключиш всички останали опции и едва ли не всичко или нищо. Не съм фен на това. Аз съм по-скоро добре. Тук не е идеална ситуацията, но нека стоим с един крак тук. Сега тук да направим един микротест. Да. Това има ли някакъв шанс да бъде интересно за някой този продукт, тази услуга. Аха, един човек каза, че е доволен. Да, я пробваме с 5. Добре. Значи сега можем ли да преместим малко ресурси от тук там, да видим, нали, процентно кое се заслужава повече. Аз съм така, малко, но когато дам една истинска крачка, тя не е за малко, тя е защото аз правя крачка напред. Да, абсолютно. От тази гледна точка е много по-добре човек да си има стандартна работа на трудов договор, каквато и да е тя, но в твоя случай, нали, ти си работиш като програмист, ти можеш да започнеш собствени проекти като фриленсър, просто да са малки или малко на брой. За да можеш малко да тестваш каква е ситуацията там в свободно си време. И един ден, ако видиш, че ти за 2 часа на ден след работно време правиш повече отколкото 8 часа на ден в работно време, ами като цяло решението няма да е много трудно. Пак... Но зависи от ситуацията. Точно, за мен е това винаги. Зависи от ситуацията, защото на мен приема ми е много лесно. Нямам жена, нямам дете, никой не зависи от мен. Утре, ако изчезна, на никой живота му не спира заради това, че моя е спрял. Нали? И на мен е много лесно да изсипа всичко е така и да си впусна към новото. Нали? Да пробвам това новото нещо. Да. Нали? Еми сега това моят фриленс бизнес върви, води ми много повече пари, чая да го изоставя това. Ама какво става, когато примерно искаш детето ти да му събираш пари за колеж, когато знаеш, че трябва да купиш памперси то месец, когато трябва да знаеш, че купиш някакви пюренца да го храниш, когато знаеш, че трябва да събереш пари, защото положението в момента в България за детските градини примерно е леш и трябва да му плащаш 1000 лева част на детска градина, защото не си спечелил достатъчно точки да те вземат в тая или някой връзкар е влязъл преди теб. Да. Не, бе, това са реални ситуации, които мои колеги в момента примерно са минавали и приятели, да, които имат деца. За щастие, нали? Пориф струва
в кавички само 500 лева средно, в София... В София са 1200, примерно. А, така. В други градове, примерно в Стара Загора, са 200 лева, 200 и нещо май. Но... Ама какво правиш, примерно, ако другого правиш... нямаш като вариант? Да, е, или не ходиш на работа, защото гледаш детето, или ги плащаш тия пари и от някъде трябва да ги вземеш. Точно така. И нали... Освен стандартния бюджет за месеца. Точно. И изведнъж това осъзнание, че абе, друго е на 20 число да влезе това. Независимо колко така, работа съм свършил, независимо какво е станало, независимо дали съм излизал в отпуска, тази сума е фиксирана. Така, защото аз, ако трябва да бъда напълно честен, аз нямам никаква представа и не знам кой собственик на малък бизнес има въобще някаква представа колко пари ще му вляза този месец. Да бе, да, то е буквално... Нали, може да имаш спокойствието, че ще стигнат, няма да гладуваш, да, но да имаш яснота. Да бе, и то е... На 100% което... трудно е. Постижимо е, просто е трудно, ако бизнесът е сравнително малък. Да, и другото, което е, влизаш в това фазата, в която си... Ами да, ако се напъна повече, ще изкарам повече. Пък винаги искам да изкарам повече. И къде теглиш грани... Много е... Пипкаво е. Не е за всеки. И като се напънеш повече, не си виждаш жената и детето. А, така. И пък сега струва жената улиция. Жената оставя ли пари детето или какво се, нали, стават много, да, много набързо. Много е. Докато това е. Ето, бачкам, отивам в 9, сядам в 9 без 2, включвам си лаптопа в 9, в 12 ставам, отивам, обядвам, цъкам, лав с колегите, нали, това нова. Ще стана да пуша през деня 2-3 цигари. В 5 часа разкачам, затварям. Ти цигара, бе, ти не пушиш. Аз не пуша, примерно. Да, да. Еми няма. Да не е много хоби. Не. Нали, и в 5 часа разкачвам лаптопа, затварям го, оставям го, ставам, тръгвам си, прибирам се в нас, мамо, тате, аха, това, това, с лапто, забавляват се. И накрая... Бе, ти толкова добре го писаш, взема да стане един колега. Не, между другото, факт е, въпреки че ти работиш на договор, но това въобще не променя предприемчивия ти характер и може би, за да го... Може би хората, за да разберат малко повече дълбочината на това, днес е неделя, ние имахме среща тук в офиса в 7 сутринта. Да, да. Което означава, че не сме станали в 7 без 5. В неделя. Това... Има нещо. Нали, искам да кажа, че ти не си просто типа човек, който търси да му е удобно и топло. Не, със сигурност. Нали, имаш доста по-дълбока мисъл от това. Естествено, че е голям плюс, когато имаш семейство и деца, но ти ги нямаш. Но това не означава, че си просто страхлив да пробваш неща, а ти си доста динамичен човек. Това е това, което ти иска да кажа. Аз си нямам. Защото при мен е жена... Мисъл, аз в... Бе, то мене е трудно, ма издържа, тебе не знам. Абсолютно. Но не и шегата на страна. Аз примерно осъзнавам, че в момента имаме тази свобода да съм психопатско настроен към програмирането. Хората не проумяват колко е ценен момент, в който си сам. Нали, аз не се оплаквам от това, че имам семейство. Имам предвид, че никой момент не зависи от теб. Ти го позволява. Ти не зависиш от никой. Какво по-добро нещо можеш да направиш с това време от това да си изградиш една стабилна основа, mm-hmm, за живота. Mm-hmm. Финансова, професионална, каквато щеш. Това е много по-трудно да се случи, когато се женен с дете. Даже... То е опасно да го правиш. Нали, защото ние си говорим за предприемачество, за бизнес и такива работи. Да, да. Това е огромен риск, човек. Ами не само. Там са едно повече движещите елементи. Докато в момента е това, което казвам. Нали? Смисъл, в момента никой реално не зависи от мен. Смисъл, нищо. Смисъл, нали, моите финанси афектират мен. Нали? Точка, това е. Днеска колко ще... Смисъл, този месец колко ще изкарам, аз ако съм окей с тази сума, никой не губи от това, че аз не изкарвам примерно, mm-hmm, хикс пари, вместо да изкарам игрек пари. Нали? И липсата на... Не искам да казвам разсейване, защото разсейване не е правилно. Нали, на липсата на други части от живота мен ми позволява да съм наистина то хиперфокус, който съм примерно последните 2 години в програмирането. Аз мисля, че това е много важно нещо. Да, мисля, да, че трябва да правим подкаст, в който да разкажем конкретно как да използваш тая фаза от живота, защото ако не я използваш, все това е страшно. Аз не мисля, че съм човек, който трябва да го дава това, защото моето е нездравословно. Аз лично наистина вярвам, че моя хиперфокус се отива, но ама не е ли на мен не работи. Ама не имаш хиперфокус сега? Ами не, не. Но въпросът е да имаш силата и дисциплината после, да можеш да си отделиш време за семейството. Да, да, обаче дали ще дойде времето за семейство?
Смисъл, кога спираш с хиперфокус? Кога сядаш и си казваш, окей, хубаво, аз го правил 5 години вече, окей, стига толкова, стигнал съм и тука, време е, нали, вече да помисля за личния си живот, примерно. Аз мисля, че това просто се случва. Няма как да го планираш или да се постелиш на меко за тази цел. То просто се случва. Аз, ти знаеш какви неща съм оставил за гърба си, нали? Не, че съм ги отрязал съвсем, но сега при малко преди да започна да записвам, ми каза, какво става с твоя YouTube канал? 200 и колко? Влезе даже, видя колко? 220-223 хиляди абоната. Да. И ти казах, човек, всеки ден получавам имейли от супер известни брандове да работим, да ми... Да. На практика те искат да ми дадат пари, за да направя просто някакво видео, и аз много често за, примерно да речем, за 2 работни дни фокусирани или 3 работни дни за този канал, аз ще изкарам много повече, отколкото изкарам с тази фирма за един месец. Да, да, да. Но просто това е назад, защото не е съвместимо с сегашните ми интереси, които не са чисто финансови. Нали, както говорим, имам семейство, аз не мога да пътувам по целия свят, както преди можех. Сега съм окей с друго нещо, което ме е също много забавно. Тая фирма, този бизнес и други бизнеси, но друг тип бизнеси, друг тип работа. Идва времето, в което си казваш, нали, когато намериш един човек, с който искаш да си, и ти е важно вашите взаимоотношения да са качествени. Да, изместват. В крайна сметка, нали, ти можеш да бъдеш отговорен за твоята страна на нещата. Да. Какво зависи от тебе? Да. Ами, ако пътуваш по целия свят и си постоянно по летищата, и буквално аз, защото в началото на връзката ми беше така, и имаше случаи, в които аз трябваше да се обадя да кажа, ами на едно летище съм, а той самолетът не дойде, или пък няма да излети, тъй че ти кажа, не знам кога ще се върна в България точно. Защото първо трябва да мина през още 2 държави, това е абсолютно буквално, това беше последното ми голямо пътуване за... не си спомня точно цифра, мисля, че за 6 дни, 8 държави, направих някаква брутална история беше. Психопатски, да, с една раница на гърба. Как си му реда? Както си му реда, и си казах, това не е съвместимо с типа живот, който аз искам да имам. Да? Нали, готино е, забавно, като го разказвам, много хора си казват, вау, аз ако имах този живот, но ако имаш този живот, не можеш да имаш семейство. Няма как да се случи. От много, много гледни точки. Първо, никой няма да е окей да е толкова отделен от половинката си. Второ, няма да влизам подробности, но много, много причини има, при които това няма как да е съвместимо. Така че, просто идва някакъв момент, в който без да го търсиш, то ще се случи и ще покажа, нали, компаса ще се калибрираш, ще кажа, до сега там беше север, да. Сега обаче е малко по-надясно, примерно. Вчера се видяхме с един приятел и той точно много, много мъдро, да го кажа нещо, нали, той го каза. Там, където има любов, няма пари, и там, където има пари, няма любов. Абе, не мога да го отрека напълно. Мисъл, защото в момента, в който вече, нали, до момента, в който, примерно, нали, сядаш и се фокусирам, както съм в момента аз, в кариерата си, нали, в развитието си, в установяването на една основа, която да знам, че ме крепи, докато искам да работя общо за това. Нали, нямам място за... Не, че нямам място, но не смятам, че е правилно да седна и да подмятам един човек с мен, който да не му обърна това внимание, което има всеки един от нуждата в една връзка. Нали, защото съм такъв, ми давай, нали, ама днеска няма да мога, защото е там, а чака 35 проблема, които трябва да разреша, или е тази статия да прочета, или е това да направя. Докато вече като си намериш някаква по-сериозна половинка, нали, някой човек, за който си готов да отпуснеш малко оборотите, нали, да таковаш, това пък вече означава, че там вече не ти е фокуса на парите. В смисъл, там ти е... Нали, фокусът се изменя. На живота. Да, там фокусът се изменя от колко пари мога да... В смисъл, колко повече пари мога да вада или каквото иде. И то се изменя като колко мога да съм там за този човек, за моята половинка. Нали, колко моменти можем да създадем, колко спомени можем да направим. Нали, как да създадем една връзка, която да издържи цял живот. Нали, и това е до някаква степен, за мен беше нещо много едно такова, като, да, смисъл, има някаква логика. Нали, че не можеш, когато искаш да изграждаш сериозна връзка, пак да седнеш и си кажеш, ма не, те парите са по-важни. Ако парите са ти по-важни, връзката ти няма стане. Да, ако просто не търси връзка. Да, ако връзката ти е по-важна, парите винаги ще страдат до някаква степен. Сега, нали, не съм казвал, че изнаш, като си намериш половинката и вече си беден, нали? И егото трябва да си готов на това, че не си сам. Аз, както ти казвам, спомням си в момента, представи си, аз живея в планината, виждам невероятни изгриви и залези. И днес ми пишат от Sony Mobile, защото искат да са ми клиент.
и да ми платят хиляди, mm-hmm. за да отида и да направя няколко снимки с телефон, с прототип телефон, който никой не е виждал още, защото той още не съществува официално, да ме спратят на концерт, на парти. Да снимаш. Да направя няколко снимки, за да тествам новата му камера. И аз имам хиляди. Да. За това. И сега в момента ми се обажда мимето, която има Facebook страница и иска да има... Да й помогнем да се развие малко повече продажбата на персонализирани фланелки, примерно. Mm-hmm. Нали, като ги сравниш двата типа бизнес и клиенти, виждаш огромната разлика. И там... Опа. И ето, нали, доказателство за това, което казваш. Да. Не, че няма пари, не, че сега като има, нали, като е започнал семейния живот, няма как да работиш или няма как ти е интересно, ме е супер интересно, дали ще работя с мимито или с Sony Mobile. Mm-hmm. Просто е въпрос малко на его. Ако не си готов да си пречупиш егото на тая свобода и на каквото щеш, ето в случая ти дам пример за клиенти. Sony Mobile, човек. Да. Нали, там... Трябва да си готов вече да не си... Wix са ми били клиент. Да, не... Wix, предполагам, че всеки знае кои са. Също говорим за хиляди. Хиляди, да. За да си направя уебсайт. Да. Аз да си направя на себе си. Както на мен ми харесва. Определено има, идва един момент, в който наистина... не знам, мен, примерно, това, за мен това е вярно и когато ще имаш деца, е, че вече не си главният герой в твоя филм. Еми, ти можеш да си главният герой в твоя филм, само че той има друга цел. Той е главен герой. Ами, примерно, да. Не, да му се разпадне семейството, детето му да не стане... Наркоман. Наркоман, ще я кажа Букук, наркоман е по-зле, ама звучи по-добре. Всъщност, макар че често казвам, наркоман, примерно, е това и с цигарите. Така е, ма той е с кафето и с... С много неща, между другото, да. Преди някои дни... Понеже по моя идея, малкия в момента, въпреки че на 4 години, той си има негов лаптоп, негов телефон, да. На който си играе игри, което не звучи като добра идея. Факт е, че всъщност не беше много добра идея. Те трябваше да махнем телефона. Ето, на практика, той си разви една зависимост за нула време. Просто решихме да му е гадно рязко. Скриваме го този телефон и точка по въпроса. Отколкото, дай сега по-малко си играеш, от това не става. Отколко цял живот да страда от ефекта. По абсолютно моя вина, аз започнах да му създавам зависимост към игри на телефон. Нещо, да. Срещу което аз съм много срещу тези неща, но аз го създадох. Имах някаква цел. Не беше просто така да, да се махна от главата. Образователна цел, имах много ясна образователна цел, защото той е примерно малко по-бавен с реакциите, mm-hmm. и исках да стимулирам развитието на тия реакции. Както и да е, нали? Не е просто защото да ми се махне от главата детето, но допуснах грешка. Жена ми направи някакво забележки, накрая стана по-сериозна забележка и сега е без телефон, но това е много лесно да си кажеш, виж, зет съм, не ме занимай, държи си телефона, телефон. Играй си. Да, много лесно разрешаване на проблема. И така, хем си обичаш семейството, хем работата, обаче нямаш толкова време семейството, ето това ли те ще стана така? Е, това имам предвид под, като кажа, примерно, нали, че когато си имаш деца, вече не си главния герой в твоя си филм, защото вече всяко едно решение, което взимаш и което, нали, започваш да мислиш, минава през една цетка от милапито. Да. Защото това съвместимо, нали, ли е, да, смисъл, с този фактор? Ето, пример, на който ти даде, нали, ето сега пишат ми от Sony Mobile, за да отида еди къде си и да такова. Ми даде, ама примерно детето сега какво ще стане? Мисъл, как ще стане? Нали, жена ми ще дойде ли с мен? Ми, ако жена ми трябва да дойде, детето как ще го вземе? Детето какво ще го правим? Нали? Mm-hmm. Или ми даде, ама аз тази седмица бях обещал на, нали, на малкия да отидем и да, примерно, да ходим да ритаме. Но това са Sony, човек. Как да, така ще ходим да ритаме с малкия? Точно. Разбираш? И обаче изведнъж вече си такъв, като ми, да, естествено, че няма да отида да работя с Sony. Защото си имам дете, защото аз, нали, защото трябва да си готов да не си ти главния си герой. И ето в момента мога да го направя това нещо. В момента мога да кажа, примерно, жена ми има някакви свободни дни и аз казвам, аз си освобождавам, не ти взимам си просто лаптопа в раничката, да. Отиваме на село и си почиваме. И си почиваме. Е, това е нещо, което примерно имах един приятел. За мен това е да си богат. Да. Имаме един общ приятел, който имаше огромен проблем с това. Това няма да го забравя никога. Беше, може би, 2019-та лятото. И се разбирахме една група от приятели да отидем на море. Всичките. Да се съберем в Ахтопол, да си направим една седмица на нея яко на морето. Нали? Това, онова, така, така. И той също има негов си бизнес. Нали? Той занимава с снимане. И той седна и каза ми, да, ама пичове, аз не знам дали ще мога да дойда, защото не знам дали няма да ми скочи някой клиент тогава. И за мен това беше... беше
изключително. Не на място. Не на място. Изключително. Първо ми малко те събуди такова от илюзията, оле, много яко сам да си шеф. Mm-hmm. Но и ми се стори изключително тъжен фактът, че въпреки, че съм си сам шеф, въпреки, че аз, нали, си търся клиенти и всичко и така нататък, аз не мога да си почина. Mm-hmm. В смисъл, аз и нямам контрол над единственото нещо, което не мога да си върна. Времето. Mm-hmm. Аз нямам контрол на това да кажа от този понеделник до тази неделя аз няма да съм с телефон. И това ми беше супер ограбващо. Мисля такъв, защото всичко друго съм готов. Парите се правят. Храната са... Всичко друго се връща. Абсолютно всичко, всяко едно друго нещо, което имаш в ежедневието си, може да ти бъде върнато по някакъв начин или да създадеш повече от него. Да, с изключение на времето. Никога не можеш да си върнеш това време. Никога не можеш да седнеш и да си кажеш, това беше пропиляно, да навъртиш на обратно часовника и знаеш да се върнеш 5 дена назад, примерно, да си кажеш, сега пък ще отида вместо това на море. Нали? И това ми беше изключително. Доста ми промени мисленето още тогава. Защото не съм си го спомням как такъв бях. Това па е бах ти тъпото. Представяш си да съм си сам шеф, да се бъхта цяла година, за да мога, нали, да се развивам като в тази сфера, в която искам да се развия. Да си на море да отидеш. И да не мога да си кажа, заеби, отивам на море с моите хора. Защото имаме един път в годината да отидем на море. Примерно. Защото лятото можем да съберем тази седмица всичките да сме свободни. И това беше много, много потискащо. Тъжно е. Нали, да седна и си кажа, не, сега не мога. И то не защото да кажа, ами вече съм, вече имам, нали, запазени снимки за тогава, примерно, или имам... Нали... А защото евентуално може. Да, а защото какво става, ако ние се разберем и петка някой ми звънне и ми каже, оле, ай, понеделник да го снимем това. И аз да не мога да седна и кажа, ами не, брат. Ами, няма как да стане, защото аз, изведнъж, аз вече не съм си шеф сам на себе си, а всички други са ми шефове. Всички други са ти шефове, да. Ти нямаш един шеф, ти имаш много шефове. Да, и струва ли си това? Не. Да? Затова трябва да, как ти кажа, аз този баланс горе-долу съм го постигнал, в смисъл такъв, много е трудно някой да ме накара в събота и неделя да работя, защото той иска, или пък възможността от днеска за утре да ми изкочи работа, която да изисква аз да съм някъде, съвсем спокойно ще откажа. Да. Ако вече имам някакъв друг план, съвсем спокойно ще откажа. То е малко вероятно да нали, типа работа не изисква такива неща, но малко вероятно да се случи. Защото, това е много важно между другото, много хора не са така. Много хора работят и събота и неделя с клиенти, на тях може да им се обадиш по всяко време и те ти звънят по всяко време. Обаче аз си казах не. Mm-hmm. Настройки си телефона, супер просто е. Android, iPhone, къвто и телефон да имаш. Доближа ли на 100 метра от вкъщи, телефона ми минава на режим personal. Да. Не получавам входящи обаждания, не получавам известие, че още някой ме е търсил през това време, освен ако не са 5 човека, които са ми в favorites. Да. Които са най-близки приятели, най-близко семейство, нали, каквото ще разстава, все ще могат да ме намерят. Но клиент не може да ми се обади. Ако случайно ми се обади и съм на друг режим или какво си и го видя, аз не вдигам. Да, много абсолютно. Рядко се случва да вдигне и то е някакъв такъв клиент, приятел между двете. Трябва да има някакви граници, но, да? Аз ги поставям тези граници и така хората знаят, че след 5 часа няма смисъл да ме търсят. Разбираш ли? Абсолютно. И така съм ги научил. Обаче хората, когато си казват, е, това сега трябва да хвана всяко нещо, звъни ми, чакай да вдигна. Камен, между другото, е така. Mm-hmm. Той е 24/7 на разположение. Може да му се обадиш два през нощта, той ще вдигне. За мен това е... Но той е смазан после. И аз започнах малко по малко да го приучавам към това да има официално работно време. След този час не вдигаш. Да. Ще си направиш бележка, ще му звъниш, когато започва работното ти време, така ще спре да ти звънят. Той буквално ми каза, клиенти с които стандартни, клиенти за социални мрежи, за платена реклама и така нататък, в 11 вечерата говорили по телефона. Това е някакъв. Викам, ти защо му вдигаш телефона? Да. Ами той, защото искаш спешно да... Толкова спешно ще в 11 да му вдигнеш за реклама във Фейсбук. Преди време бях прочел едно нещо, което бе, нали, такъв пак израз, който беше твоето неумение да планираш правилно не създава моята екстремна ситуация. Много е добро това, чувал съм, много е добро. Да, и за мен това, нали, префразирам, защото тя е на английски цялото това изречение, но и на мен това много ми така. Нищо свързано с клиентска работа не е толкова спешно, че да не може да дочака до утре.
абсолютно няма ситуация, в която някой клиент да е толкова на пожар положението, че да трябва да ми звъни в 11 вечерта и да няма как утре да се чуем. Това е точно знак за неговата липса на организация. Да. И ще кажа още нещо, много кратко, няма, знам, знам, че посредателен значение, но ако буквално ми се обади клиент за работа, която изисква голяма отговорност и организация, обаче той иска да се свърши утре. Това е някак. Без... Не, ако съм окей, ако имам времето, съвсем спокойно ще свърша, обаче ще му взема двойно или тройно. Абсолютно. И се чувствам напълно окей да го направя. Ако ме пита защо, веднага мога да се аргументирам без никакъв проблем. И ако не е окей на тази цена, аз няма да се боря за него. Абе, експресната поръчка, ето сега примерно трябва да си вада наскоро паспорт. Експресната поръчка, за да го изкарам за 3 дни, е 80 лева. Има поръчка за същия ден, ако искаш, да. Само че трябва още повече. Нали, що да ги... В смисъл, те какво са виновни, че аз съм съсетил в последния момент да си изкарам прямо паспорт? Да, ама аз трябва да пътувам. Купил съм си билети. 90 ля? Ето, пъти ги. Да. Нали, и това ми, на мен наистина това ми беше станало, защото аз имах един период, в който малко така събях в мене, чул, че не, имам си време за себе си. Мисля, имам време, в което прямо имам периоди, в които сядам и няма какво да ме спре. Смисъл, лягам като ми се доспи, ставам и продължавам. Нали, това, което си говорихме с теб, уикенда на, в смисъл, почивните дни покрай 3 март, където си говорихме. Mm-hmm. Седнах и се замислих, ми това са 3 дни, в които нямам за някакви планове, нали, нямам нещо, нали, не съм се разбрал с някакви хора. Имам едно приложение, което трябва да направя, за себе си пак, нали, не е клиентско или нещо такова, пак за мен си, нали, нещо, което просто искам да експериментирам. И или ще стане в тези 3 дни, или няма да го направя. В смисъл, буквално си го бях сложил като рамка. Mm-hmm. Почваш го в петък, неделя докъде ти стигнал. В понеделник не ти е приоритет вече. В понеделник се връщаш на работа, понеделник се връщаш на работа, връщаш се с нещата, с които си работиш, връщаш се в нормалното ежедневие, в което при един пациент сте излизали с приятели и така нататък. От понеделник този проект изведнъж не става по-спешен от другите неща. Не. То е където му сложиш мястото някъде в ежедневието. Нали? Но пък в тези 3 дни ставах, сядах, започвах и си лягах, като ми се доспеше. И като стана и пак го продължава. Нали? И това е една така много, много хубава граница и много хубав начин да си лимитираш и да си, и да, и да ни, както това му казах, нали, да бърнаутнеш, да не се спържиш. Това, едно от този вид разговори, които още не съм публикувал, е с Петя Горчева. Тя е психоложка, психолог, прямо се каже. И говорихме точно за бърнаута. Колко нормално нещо се превърнало. Както и това е друга тема. Добре, малко се върнем към сърцевината. Ако иска човек да стане програмист, си разбира наистина за какво става въпрос там. Mm-hmm. Защото е изгледал 15 такива видеа, в които някой му обяснява какво е всъщност да си програмист. Най-правилното нещо е да започне да прави нещо. Да разрешава проблеми. Mm-hmm. След това, тези проблеми да бъдат тези разрешения на проблеми да бъдат такива, че да могат да се демонстрират, да се покажат, да се изпратят на някой. Да ги качва в GitHub. Да, качва ги в някаква платформа. Да си направи портфолио, по същия начин, който един фотограф би си направил портфолио. Точно така, да. Да може да ги покаже на хората. След това, да има смелост да кандидатства, дори когато все още не се чувства готов. Можем да кажем... За мен никога няма да си готов. Защото никога не знаеш какво ще да има. Ама човек, който не е минал през цялото това нещо и не познава цялата картинка, може да каже, аз още не съм готов да се нарека или какъв си full stack developer или някакъв термин, дето даже не знам какво означава. Но ти препоръчваш човек да кандидатства преди да се чувства готов. Просто да пробва. Ами, мен въпросът ми е кога се чувстваш готов? Мисъл, какво значи аз да се чувствам готов? Това е много субективно, аз точно това ме е идеята, че може би е по-добър съвет за човек, който все още не е минал през това нещо, може би е по-добър съвет да кандидатства, когато наистина още не е готов, дори да допусне тази грешка, отколкото да допусне грешката да е готов и да се мисли, че не е готов, само защото няма самочувствието на професионален програмист, то не знам даже как да го нарека това. Аз точно това имам предвид, че ти ако никога не си бил на интервю, ти никога не знаеш дали си готов. Ти нямаш идея, ма аз готов ли съм. Ми да, ма примерно, аз съм направил само един клон на Twitter, нали? Примерно не разбирам толкова много. Нали?
Сеща се, това как звучи, нали? И обаче в същия момент някой, който е направил там 5 сайта за него и неговите приятели, нали, като някакви онлайн визитки, си е такъв, о, не ми пука, ще го правя. Важно е просто да си окей, да те отрежат. Мисля, напълно това трябва да си окей. За всяко, бих казал, за всеки един аспект от ежедневието си. И какво може да изискваш първата си работа? Като цели, какво може да постигнеш там? Не говоря само за пари. Ако искаш, кажи какво е нормално човек да участва, да очаква като заплащане в началото, но мисля, че това е много относително. Ако имаш някаква цифра, която дори много да, така беси представя хората да придобият, човек ако започне в тази сфера, какво може да очаква и какво може да търси или очаква от първото си работно място? Ами, много зависи, наистина, зависи. За заплата, за мен това е сфера и това са знания, които не мога да взема, да излезем и сега пред твоя офис, да мине първия човек, да го взема, да го сложа на този стол, да му обясна 2 седмици някакъв initial тренинг да му направя и да го оставя да го прави. Няма как да стане. Това за 2 седмици ти концептуално не можеш да почнеш да си представиш някакви неща. И затова за мен не може на такава заплата, на такава, за някаква такава работа да очакваш някой да му плащаш 1000 лева, примерно. Нали, същата заплата, която ще взима, примерно да кажем, продавачка в Lidl. Нищо лично към хората, които работят в Lidl, няма срамна работа. Всеки си вади хляба, всеки трябва да яде. Но изискванията, за да можеш да стартираш в някаква такава работа, според мен са доста различни и те също трябва да рефлектират върху заплатите. Защото... Тук говорим да започнеш. Да, да, говоря като първата ти сега. Не да си сега вече с опит и да започнеш абсолютно нова работа, да абсолютно започнеш. Ти трябва да имаш някакъв капацитет за... Трябва да имаш един предварителен набор от знания. Нали, примерно, работата ми в SiteGround. Когато започнах да работя в SiteGround, там минаваш 2 седмици обучение, което е интензивно обучение, за което също те ти плащат, между другото. Нали, там минаваш 2 седмици обучение, в което ти сядаш, те дават ти абсолютно цялата информация, решаваш тестове на началото на всеки ден, нали, всичко. На третата седмица те пускат ти да работиш. Нали, говорят, аз работих като чат саппорт, нали, не съм работил като програмист, но въпреки, нали, но това беше нещо, което примерно 70% от групата, която аз започнах, останаха след първите 2 седмици. Нали, един огромен брой останаха след първите 2 седмици. Тези хора, които схванаха горе-долу материята. Нали. И, нали, това за мен е работа, която е окей да е малко по-ниско платена. Сега, нали, нека да не навлизаме в минималната заплата и това за мен как е подигравка, че някакви хора с парите, които взимат на месец, не могат да си платят тока. Нали, но това е съвсем друг проблем, който аз не мисля, че съм достатъчно готов да го коментирам и да го разреша по някакъв начин. Но програмирането не е това. Колкото и лесно да го вадат, нали, да, за 6 месеца ще учиш това, но въпреки това, нали, въпреки всичко, 6 месеца трябва да налея в нещо, че да мога да почна да го работя, примерно. Не да съм много добър. Различно от продаваш магазин. И аз не го казвам с липса на уважение, защото това е единствената работа, която съм вършил в живота си. Да. Като наймен служител. Точно, да. И се обичах. Но там също имаме обучение, което е 2-3 дни. Това беше в чужбина. Да. Защото там учим много безопасности, принципи на това и компютри, и работи. Предполагам, че още по-лесно. Да, това казвам. Нали? Имаш правит, не е окей да започнеш за 1000 лева. Като... Не е окей, но и това не е само в програмирането. Това го казвам за абсолютно... Една позната. Завършва икономика, работи в банка на каса и тогава е взимала 800 лева. 800 лева за нещо, което ти си учил 4 години. За да можеш да го практикуваш. Между другото, наскоро една непозната, но през позната, напусна работата си в банка, защото взимаш подобна заплата и започна да работи, помагайки на моя приятел, не знам ли се познаете лично, май не, Алексей. Да, не се познаваме, но да, говорили сме с него. Да, ами той е не е, да му помага като асистент, смисъл тя си просто вкъщи пред компютъра и тя взима повече пари, отколкото работи в банката, за нещо, което той е научи за няколко дни да го прави, обаче там се изисква много капацитет за... В смисъл, буквално там, но там трябва да измислиш как да правиш по-малко кликове с мишката, как да... Да, но добре да има, чак малко, тя за да работи в банка... Тя за да работи в банка... Учила да тези години, Ръвиш, които ти казваш... Тя го е събирала това цялото нещо. И е взимала пари и е имала работа, която е била готова да загърби. Е така за някой, който е предложил,
виж, ако искаш тук, може ми помагаш, аз ще плащам, взима по-добри пари и е много по-щастлива и си развива истинския потенциал да подобрява процесите на работа, който е бил затапен, отрязан този потенциал, работейки в бюрократичната система на една банка. Mm-hmm. Разбираш, те не са възползвали от плюсовете, които тази жена има. Давай ти си просто там, защото ако тя не си казва, ти ще е следващия. Ако направим така, дали няма да е по-добре. А в момента Алексей казва, ма супер много се радвам и ми я хвали. Вика, абе един ден стоя и ми казва, това не е ли по-добре така? И имал някаква идея как да подобри някакъв процес, да? После друг процес. А повечето компании, в, нали, някаква част от компаниите в IT-сферата, годишното ти повишение на заплатата е нещо зорът на 3 до 5%, което е обикновено средната световна инфлация. Нали, изключваме, по принцип, да, изключваме сегашните ситуации. Докато смяната на работа ти е примерно 20 до 30%, в някои случаи 50%, в някои случаи удвояваш. Да напуснеш работа и да се намериш нова, 20 до 30% повече спечелиш, да, на месец. Докато ако си стоиш, за да си лоялен към работодателя си, който не е лоялен към теб. Който не е лоялен към теб, 10 пъти по-малко повишение на година. И средно. И е изключително парадоксално, защото се получава ситуация, в която ти не си готов на мен да ми повишиш заплатата с 20%. А друг, който ме познава? Не. Нали, аз, менейки работата, отивам някъде на 30% повече пари. И сега ти трябва да дадеш някой 30% над моята заплата. За да го вземеш. За да го вземеш. Да. Проценти, които можеш да ми ги дадеш на мен. Mm-hmm. Водил съм го този разговор с менеджери и CTO-та, нали, на фирми, които, нали, просто ми беше интересно, що? В смисъл, make it make sense. Нали, обясни ми го да го схвана. И имат хубави аргументи за това. Единият е, ми даде, ама какво става, ако той е скатавка? Сега не може на всички да плащаме 30% повишение на годишната заплата, при положение, че той върше точно толкова, колкото да не го уволним, примерно. Сега, нали, което също не, защото пък... Каква сега... гаранция, че новия, на който вече се договоря за 30% плюс, няма да е скатавка? Ами, тук тънкият момент е първите 6 месеца. Mm-hmm. Защото първите 6 месеца са изпитателен срок, обикновено и за фирмата, и за, да, служителя. Нали. Но от друга страна, и от друга страна, това почва да събужда, нали, малко или много един конфликт в екипа ти, защото аз работя много повече. Нали, примерно аз, да кажем, нали, допринасям 40% от нашия проект, mm-hmm, сам. И другите, примерно, които са, да кажем, те колко стават, 60%, да кажем, другите 6 човека си разделят по 10%. И изведнъж моето и тяхното повишение е еднакво. Mm-hmm. Нали, сега, okay, нали, аз, нали, на мен си ми дигна заплата с 20%, ама и на тях си я дигна с 20%. И сега еднъж не стига, че ти си там колко ставаме, 7 човека, 140% надолу. Ами аз пак съм недоволен. Защото той, който аз знам, че аз му свършвам работата, взима колкото мен. Mm-hmm. Нали, много е кофтия да работиш с хора. Не е лесно да работиш с хора и да ги управляваш и да менеджираш. От друга страна, има хора, които са напълно окей, всяка година заплата да им расте с 5-6%. Нали? Точно колкото да са малко над инфлацията. И да инфлацията, не рискуват да имат този неудобен разговор. Да не си сменят работата. Е, да, мине, да не си сменят работата, но да не им се вдигат задълженията и изискванията. Нали? Те са напълно окей с това. Много е персонално цялото това нещо. Много трябва да го усетиш от човек до човек. Mm-hmm. Нали? Да се върна на въпросите, какво всъщност, нали, освен заплатата, какво е. За мен на първата работа трябва да си търсиш да ти е дискомфортно. Трябва да си търсиш да ти е кофти и да си най-тъпия в тази стая. За мен това е много важно, защото... Я за това вярвам. Защото по този начин и да се буташ там, където до някаква степен не ти е работа, но без да се правиш на тежък. Влез в тази среща, в която ще дискутират някаква инфраструктурна промяна. Не, защото ти е място там, помоли, питай, има ли проблем да вляза? Или може ли да я запишете, искам да я чуя. Защото това ще даде една такава... Нали, ти ще почнеш да абсорбираш много информация, много бързо. Реална информация, която е реален use case, а не, нали, някакъв туториал, който гледаш в YouTube. Mm-hmm. Другото, което е, питай въпроси. Мен това ми е нещо, което изключително много дразни, че училищата примерно го пренебрегват и даже се опитват да те отучат. От това да не си прав и да не знаеш и да не питаш. Защото, нали, като не знаеш, ма как може да не го знаеш това? Ми, не знам, не ми се е налагало да го знам до сега. Представи си. Това е много противоречащо.
На хората може да ми направи впечатление количеството чуждици, които използваш, когато говориш, и някой може да му направи лошо впечатление. Много ли са? Много са. Извинявай. Да, аз опитвам се активно, но... между не, другото. Не, не, но... не е проблем. Казвам го от друга гледна точка. Но хората не си дават сметка, че това е заради начина и местата, от където консумираш информация, и ако не беше така, нямаше да се прекъсне така добре изградената от времето на комунизма култура на стой си, трай си, не задавай въпроси, не коментирай, не си върни носа, където не ти е работа. Защото ти казваш всичко абсолютно наобратно. И аз съм абсолютно съгласен, че това е начинът в днешно време да прогресираш. Не да си мълчиш, да си стоиш и да си казваш, ама аз имам 3 дипломи за висше образование и не мога да намеря работа. Mm-hmm. А ти, дет, нямаш диплома за висше образование, между другото аз също нямам. Аз даже не съм се пробвал. Между другото, в България нямам и за средно, защото учих в Испания, което не ми е приравнено тук, и никога не съм се занимавал, няма ли да се занимавам с такова нещо, но ако някой ми поиска диплома за средно образование, аз го нямам. За тук, за... Нали, не мога да изкарам документ в България и да го дам, съответно, да. Аз не мога да започна работа, дори не мога по стандартния начин. Това, което искам да кажа, е, че аз съм привърженик на това. Сам си го направи, сам се изгради като човек, и точно това, което казваш, всичко наобратно на това, което се вярва по време на комунизма, бутай се, ври се, проблеми, да ти е неудобно, и много съм повтарял това. Търси как да бъдеш най-тъпил в стаята. Да, и другото, което е, мен нещо, което също за мен е много ценно, като да го имаш, първо търси проблема в себе си. Mm-hmm. В смисъл, нещо, като се щупи на работа, особено ти ако си имал пръст там, първо виж ти какво си осрал, виж ти какво си объркал, виж какво не си направил като хората. Защото е много по-хубаво да седнеш и да кажеш, ай, чакайте, може би аз съм го объркал и да не си го объркал ти, mm-hmm. отколкото да вървиш с едни гърди напред, е така, о, не, аз това няма как да го объркам, това е, аз съм перфектен. И знаеш да се окаже, че си ти. Mm-hmm. 3 дни по-късно, в който, нали, е минал процес, който всеки е, не, той Стойко не го объркал, нали, той няма, не е, той Стойко гарантира, че не е при него проблема, а Стойко дори не е погледнал дали е при него проблема. Погледни си, мисъл, нали, бъди скромен, бъди готов да си в грешка. И ако работната ти среда не ти позволява това цялото нещо, ако работната ти среда е изградена от хора, които постоянно ти натякват, че си объркал нещо, или по-добре смени работната среда. Имам изключително много голям брой фирми, които все още, нали, са едва ли не на ти имаш малко опит, ти не разбираш, мъкни, стой си, ма слушай, сега ще го обяснявам, защото съм с 20 години повече от тебе опит. Mm. Нали, в същия момент ти го слушаш, както говори някакви работи, които са били относително правилни преди 20 години, но не сме сега преди 20 вече години. Нямат нищо общо, да. Нали, аз това е едно от нещата, които неведнъж съм казал за сегашната ми компания и всичко е. Аз колко съм човека с най-малко опит там. Аз в момента съм. Аре, вече не съм, наехме един мой познат, който има по-малко професионален опит от мен, но доскоро аз бях човека с най-малко професионален опит в тази фирма. Това на тях по абсолютно никакъв начин не им пречи, когато аз задам някакъв въпрос или когато имам някакво приложение, те да го обмислят. Те винаги бях като ум. Или пък да имат търпението да ти отговорят. Точно в смисъл да се проведе една дискусия и не просто да ми кажат, мухни, защото имаш една година опит, нали, не дей знае много, а да ми кажат, ами да, прегледахме го и тогава и ние го помислихме, но примерно в нашата... Много точен пример, който мога да дам е, чудехме се каква библиотека да използваме за стилизация. Нали, как да ни изглеждат компонентите, цветове и така нататък. И аз предложих една, която е сравнително лека. Много бързо се работи с нея. И от гледна точка на... сега това не мога да се сета на български, извинявай. Перформанс. Нали, от гледна точка на колко производителност. Бързо... Производителност. Ами, производителност за мен не е правилната метрика тук. В смисъл, от гледна точка на това колко бързо движи... Нали, колко плюсовете, които тя добавиш, са много. И го повдигнах в едната ни от срещите, нали, в която говорихме. И ги питаха, бе, хората така и така, защо не ползваме Tailwind, примерно, нали, вместо да ползваме това, което използваме в момента. И един от колегите просто каза, да, нали, ние го мислихме, да, и на мен много ми харесва това, но факта, че на нас ни трябва да можем да изграждаме, за всеки един клиент да може сам да се изгражда цветовата тема на сайта, нали, нас това наспъва с Tailwind, нали. Защото има как да стане, но времето, което ще набиеш заради това само и само за да използваш Tailwind, не си струва. Mm-hmm. Докато ползвайки това, което ползваме в момента, Styled Components, нали, просто да не влизам в някакви подробности, нали, те ти позволяват динамично да продаваш променливи като цветове и така нататък, и много по-лесно да става това цялото нещо. Но ми беше отговорено в аспект на валиден въпрос е, помислили сме го, ето виж нашата причина. Да. Нали. И за мен това е един много важен начин на... Ето директно учиш от това.
Това е един много важен начин, да, на изграждане и на помагане на, на собствените ти колеги, защото когато, мисля, когато ти му го обясниш така, че той да схване защо, в следващата ситуация, която е подобна, но не същата, той вече има базата, на която да стъпи как да го помисля. Ето аз от тук нататък, когато правим нещо и когато интегрираме нещо, може да няма абсолютно нищо общо с стилизирането и цветовете на цялото това нещо. Може да е нещо, но аз мога да седна да си кажа, ами давай, ма ние Tailwind не го ползвахме, защото за клиентите няма да могат те това и това. Колко време ще отнеме това да го направим? Това ако го направим така, дали пак няма да спъни клиентите? И като го помислиш, да, ще спъни, окей, хубаво. Обаче... ти си хвана логиката. Да, а не следващия път не пак да кажа... не конкретното решение на проблема, а начина по който е помислил този, който има повече опит. Точно така. Причината за това решение, нали? Следствието, нали? Не ми казват просто не, защото, нали, не на кефя, а защото ми... това е това. И аз в момента се опитвам, нали, на колегите, на които помагам, по абсолютно същия начин да им, нали, да ти го обясна, защо това е направено така, каква е идеята за това, нали, това свършване на работата, за да можеш ти след 2, 3, 5 месеца, когато се сблъскаш с подобен, но не същия проблем, да си, аха, ето това беше тогава, чакай да го помисля и аз по този начин. Да. Нали, което това е, а за мен да помагаш на екипа, с който работиш, да се изграждат като програмисти, е много по- качествено и за теб като програмист, но и за екипа като екип, отколкото просто ти да си най-добрия програмист. Да. Защото аз не го крия. Мен приема дразни, като вляза в една стая с колеги, не съм най-добрия в нея. И не от гледна точка на сега ще ви покажа, че просто съм такъв, те са тук, аз не съм по-глупав от тях. Аз не съм по-некадърен от тях. Нали? Що да не мога и аз да съм къде са те, нали, на това ниво? Що да не мога и аз да се кача там горе? Що да не мога, нали, а имам и достъп до тия N на брой хора, които могат да ми помогнат аз да отида по-бързо, отколкото те са стигнали. Mm-hmm. За да мога аз като стигна по-бързо, в същото време аз да почна да се сблъскам с проблеми, които пък на тях не им се е налагало да се сблъскам, защото аз съм пропуснал една огромна част от процеса, който те са отделили. Примерно аз много ма дразня, за какво всички трябва да почваме от нулевото стъпало за нещо? Не, ето аз, ако мога ще те взема, ще сложа на моето стъпало. Ще обяснявам така, че ти да ги взимаш през три стъпала, докато стигнеш на моето стъпало. Mm-hmm. За да можеш ти да продължиш нагоре. Нали? Аз като се пенсионирам... аз съм правил това. Просто в такава ситуация после трябва да наблюдаваш човека да го държиш изкъсо, защото може да допусне много малки глупави грешки заради липсата на повторения на една и съща глупава задача в годините. Разбираш? Не, аз съм, не го казвам от гледна точка на... дай му всичкото и го остави или нещо. Аз го давам от гледна точка на помогни му на този човек да стигне до заключението, на което на теб си отнели един месец, да го направи той за две седмици. Да, да. Помогни му да види начина. В смисъл, това, цялото е това знание, което ти си трупал с години, ти вече го компресирал. Нали? Защото аз съм го трупал, защото блъскал съм се в тази стена, в тази стена, в тази стена, в тази стена, в тази стена. Най-накрая съм намерил следващата стая. Нали? Най-накрая съм намерил вратата. И после пак съм се блъскал. Посочи му вратите на този човек, посочи му мисленето, което ти имаш, остави го той да мисли по друг начин. Нали му казвай, това е моя начин и така ще мислиш. А просто виж от моята призма на човек, който вече го е правил какво е, имай го като знание, възползвай се ако искаш, ако не искаш, не дей. Нали, но вместо на мен да ми отнеме, примерно аз имах един колега, който на него бяха отнели примерно 8 години да стигне до позиция CTO в една компания. Нали, мен не ме интересуваше толкова позицията, която е, но с него, каквато тема на програмиране да захванахме, той винаги беше, разбираше от нея. Уеб приложения, мобилни приложения, десктоп приложения, изграждане на бекенд сервери, функционално програмиране, обектно ориентирано програмиране. Всяко едно нещо, с което си говорим, и аз си викам, е, сега тук ще му, нали, ще му стъпа и ще му кажа, виж, аз това го знам. И то ще е интересно, не го бях чувал. Той винаги ми отговаря, о, да. Аз първо преди 3 месеца ми се наложи това и малко го разцъках. Което за мен беше много яко. Мисля, мен много ма кефши, много ми харесваше да си говоря с този човек, защото и на него много му харесваше да си говорим за програмиране, примерно. И аз, моята гледна точка беше на него, като съм му отнели 8 години, аз имайки достъп до този човек, мога да го направя за 4. Да, със сигурност. Примерно. Защото в следващите 4, аз мога да стигна до място, до което той, примерно, чисто физически вече няма времето да стигне до там, защото, нали, той се е блъскал с всичките тия проблеми. Да, не че ще умре скоро, просто... Да, просто има си деца, има си жена. Не може да инвестира също, нали... не може да поддържа същия ритъм на прогрес. Точно така. И то в някакъв момент ти писва да е да. Знам, нали? То в някакъв момент. И, но аз
стигайки за по-кратко време до там, където е той като знание, като набрано количество информация, мога от там татък да стигна много по-напред, примерно, да издърпам, нали, цялото е това нещо, за да може новото поколение, когато дойдат, аз да ги издърпам при мен, за вместо на тях да им отнеме 20 години, това, което не ме е отнемало, на тях да му отнеме 10 години. И той в останалите 10 години, в които му се натиска, той пък да отиде още по-напред. Някъде, където аз дори не съм си мечтал, че ще мога да стигна, просто защото той има времето, желанието, мотивацията и всичко и това, и това, и това. И за да може той и да му създадеш начина на мислене, той да хване следващото поколение, да го дръпне при него това, което на него му е отнело 20 години, пък той да компресира още повече и примерно 5 години. И следващото поколение за 15, следващите 15 години пък да стигне още по-напред. Нали, за да може. Защото иначе какво да си го паза това за мен си? О, аз това го научих, аха, сега никой не да знае. Просто има една голяма промяна в начина, по който се случват нещата сега и преди 50 години. И това, което е било преди 50 години, сега си даваме сметка за това как е блокирало напредничевостта. Да, развитието. Предприемачеството и развитието, да, на света като цяло, въпреки че преди 50 години са станали най-големите развития в света, 50-60-70 години са били най-големите развития в човешката история, но сега, тъй като търсим все по-високи обороти, имаме нужда от съвсем друг, всъщност, противоположен менталитет. Да, не, аз съм напълно окей, в смисъл такъв. За мен идеята... Мен идеята ми е... Не знам, мен ма дразни менталитета, който према имат много хора, като аз сега това съм си го научил и ще го паза, нали? Аха, ще въцакам, защото аз го разбира. Не, брат, сподели го това. Ако света се разви, ти също се развиеш. Още има хора, които не искат да споделят, защото... Да, абсолютно. Те дори проумяват, че няма как да им откраднеш хляба. Те го разбират това нещо логически, но вътрешно е им се свиди. Не, той е... Или, да, или му се свиди. Как сега ще му кажа, той не си е направил труда да мине през това, което аз съм минал 40 години. Той ако мине през тия 40 години, той няма да те пита тебе, защото той вече го знае. Нали? Идеята е точно да дадеш нещо. Нали, и мен това ми беше, нали, да се върна на това, откъде започнаха. Ако аз знам и разбирам от нещо, никой няма да седне да си кажа, ами сега на колегите няма да го кажа, защото сега ще блесна аз като стар перформер, нали, съм нали, най-големия, най-разбиращия, най-знаещия, така нататък. Ми да, ама какво от това? В смисъл, се тая. Работата, какво това означава, че аз пък ще трябва да върша тройно повече работа. И то тайно. Никой да не разбере. Не. Ти ще знаеш, че съм много по-умен, в смисъл, че разбираш. Никой да не разбере твоята тайна, какво си научил, че не си им го казал. Или дори те да... В смисъл, идеята ми е, че аз печеля още повече, ако хората около мен започнат да разбират повече. Защото ако аз искам да продължа да разбирам повече от тях, аз трябва да още повече да се вдигна нагоре. И едва ли не, аз печеля много повече, ако всички около мен се опитват да стигнат, в смисъл, се качат на моето ниво. Да. Защото аз продължа да искам да съм това, който, нали, да е авторитетната лично, да разбира много, нали, да знае. Да... Точно това е обратното на това да си най-глупи в стаята. Да? Ако не си най-глупи в стаята, значи имаш много работа, защото трябва да теглиш той, който е най-отдолу. Това трябва да е целта. Да? А то, между другото, много интересен факт, когато аз много хора ме питаха как съм се развил така с фотографията, с видео, с такива неща за толкова кратък период от време, без въобще да имам формално образование или каквито да са курсове. И аз им казах, като ме питат такова нещо, извън България най-често, но винаги отговарям следното. Понеже част от процеса беше аз да образовам други хора, да обяснявам на други хора, да им показвам как да го правят, дори нещо просто, което аз съм научил, самия процес на това да дърпаш нагоре другите, които са под тебе, също ти помага много. На тебе ти затвърдява много знания и така да експериментираш и да намираш грешки, дори в нещата, които са всеобщо... Пример, ако има някой фотограф, веднага ще го разбере. Колкото е по-отворена блендата, да, толкова по общо казано разфокусирана е снимката. Колкото повече затваряш, става по-фокусирана. Да. Това, което знаем, нали? За фотографията. Добре. Ако аз си правя сега снимка с F16 и реша да е затворена F32, защото е максимума на обектива ми, примерно, да, ще бъде още по-шарп, нали? Така. Не. Не, обратно. Не, ако аз продължа да затварям блендата още повече, уж трябва да стане по-остра снимката. Аха, окей. Има един момент, в който започва да става обратното. Нарича се в света на физиката, се нарича дефракция. Да, окей. Което, нали, много хора затварят повече блендата. Не, аз защото искам да е възможно най-фокусирана, най-шарп, най-остра снимката. Ама ти си на максимума.
Да, защото искам да е максимално остра снимка. Да. Това, не, това няма да ти направи да. На максимално острата снимка, трябва да се върнеш малко назад. Хората не ми вярваха за това. Тук имам принтиран каталог от снимки на едно и също нещо с различни. Там направил съм експеримент, съм го принтирал на хартия, за да мога да докажа, че това. Не, това беше за ISO-то. Няма значение. Същото, колкото по-високо ISO, толкова по-ниско качество на снимката, нали? Не е задължително. Еми, да, всъщност ако на 400 имаш много нойз, по-добре качи на 1600 ще имаш по-малко. Да, защото малко ще вкараш синтетично светлина вътре и ще се изчисти. И после ще намалиш само светлината, да. И имаш много по-малко нойз. Да. Доста хората не ми вярваха за това. Да. Аз къде го знам? Пробваш. Защото съм учил толкова много хора и съм... И съм съблъскал, защото съм ми казали, добре, ами какво да направя в тази ситуация? Хм, чакай, аз трябва да отговоря. Е, това е много интересен момент, защото ти като си научил нещо и ти го знаеш и го правиш така, както го знаеш. Обаче има толкова много други аспекти и конкретни случаи, които не са на 100%, не се припокриват на 100% с това, което ти си правил, ти можеш да знаеш теоретично информацията, обаче някой ми казва, добре, какво да правя, когато така? А, точно това не съм го правил. Чакай малко. И с всички знания, които имам, аз мога да направя вид тест. Който mm-hmm. е много по-дълбок. Да, защото знаеш как работи. Да, и да му кажа сега. Това, което правиш примерно, е логично. Mm-hmm. Направи точно обратното обаче. И ще ще пробваш. Ма как? Не знам, пробвах, стана. Пробвайте. Верно, става така. Как така? Ма това всеки учител е казвал точно обратното. Да, аз mm-hmm. не съм учител. Да, пробвай. В смисъл... Не може да бъде. Между другото, ще го покажа това. От ISO 100 да. До 52 хиляди или 100 и няколко хиляди. Да. Колко шум има в една снимка. Да. И... Да, интересно. Не, ма, е, това са нещата, които правим. Мисля, че направих с снимка с ISO 52 хиляди, която има по-малко нойз от ISO 400 или 800. Сонито по друг начин работи. Не, това е с Canon. Да. Де с музика за Sony. Виж, тъй като не искам да го удължаваме повече, пък ти имаш друг ангажимент, нещо друго може да добавиш, защото това се превърна в много готин разговор за хората, които искат да навляза в тая професия. Мислиш ли, че нещо сме пропуснали? Мислиш ли, че можеш да дадеш някакъв съвет, който да е практичен за хората, които не са в играта, но искат да са в играта? Всички съвети са много полезни, които дари. Просто да не забравим нещо. Хрумва ли ти? Не, единственият съвет, който не съм отдам е просто пробайте някакви неща. Това, което ти казваш. Просто пробай. В смисъл, взимай го и пробай. Щупи го. Това е било философията в началото на Фейсбук. Всъщност, да? Може би и до ден днешен. Но това е на огромно. В смисъл най-горден е бил този, който е успял да повреди възможно най-много неща, защото е научавал най-много неща. Да, за мен това е нещо, което е, защото като го направя и като работи, и хубаво, супер, работи, ама... Какво си научил? Не бе, то... Също си работа, нещо, но след това, що работи? Нали, що работи от тук нататък? Сега какво става? Що работи по този начин? И така влизаш в един детайл, където. Нали, примерно някакви технологии, аз ги разбрах как работят в детайл, защото бях като това от тук, що стига тук? В смисъл тази информация от този компонент, що стига в този компонент? Къде му е пътя? Какво се случва? Mm-hmm. И мога ли да отрежа този път, за да може това да стане по-бързо? Или мога ли да... Що го усещам, че е тъпо, мога ли да си докажа, че е тъпо направено и да имам аргументи, когато някой ме пита, ма що казваш, че това е тъпо? Спор, да, точно, да и аз да кажа, защото това е тъпо, защото ей тия 5 точки. Точно. Нали? И другото, което е, другия ми пример, който е хората да не се преценяват да объркат. Мисъл, най-хубаво е да си в грешка. Както моят менеджер в момента ми казва, грешките са наши приятели. Той много обича някъде кода да изплюе някаква грешка. Защото аз поне знам къде да гледам. Mm-hmm. Аз няма как да го науча, ако не го объркам. Аз, примерно, когато пиша код, итерирам поне по 3 пъти. Мисъл, пиша нещо, дават ми някаква задача, написвам я, работи, ама знам, че е написано да работи. И сега съм как ще работи хубаво. И каже, още по-добре. Да, и другото, което е, докато го написвам този процес и го използвам това нещо, което го пиша, аз му намирам и дупките. Mm-hmm. И сега изтривам го и го пренаписвам. По нов начин, по малко по-различен начин, или поне дори да не го изтрия изцяло, но го пренаписвам, вече имам една идея в главата. Нали, знам как е целя, нали, отгоре до долу, точка А до точка Б, как се стига, но съм видял дупките между тях, видял съм какво не работи, какво работи и сега ще го пренапиша да работи малко-малко по-добре. Обикновено около третия път, като го пренаписвам, вече не мога да му намеря повече грешки. Или не си струва да го пренаписвам четвърти път, mm-hmm. примерно. Нали? И това е. Но, не знам, за мен социалните мрежи създават едно огромен такъв FOMO ефект. Mm-hmm. Това хората ги е страх да ни изпуснат нещо и във всичко трябва да са и във всичко трябва да участват. Навсякъде си никъде. Точно. И хората си мислят, че всичко трябва да стане от днеска за вчера.
Mm-hmm. А не става от днеска за вчера. Всяко едно нещо иска време да го схванеш. Това като го проумях, и живота ми почна да върви по една много хубава траектория. Седнах и си казах, ми да. Мисъл, няма да стана най-добрия бадминтонист, примерно. Нали, ма нямам проблем с това, защото... Или няма да стана най-добрия даунхил байкър в България, защото нямам време за това, защото искам да съм програмист повече, отколкото искам да съм даунхил байкър. Mm-hmm. Примерно. Нали, няма да стана най-добрия гимнастик или каквото и да е, защото искам да съм това. И като искам да съм това, всичко друго няма значение. Ма сега е много модерно, примерно да караш яки коли в Инстаграм. Ху. Все да. Или, ама то е много яко да си по цяло лято на морето. Ху, добре. Яко е, съгласен съм, ама ме е по-яко да съм програмист. И като ми е по-яко да съм програмист, нищо друго не ме е страх, че го изпусна. Не ме е страх, че... Нали, не ме е страх да не остана на земята, защото, оли, ма те хората на това се кефат. Ху, ма, мен, в смисъл, за мен какво е важното? Аз какво ми харесва? Аз какво искам да правя за живота си? Нали, и откакто... Това е другия съвет, който наистина мога да дам. Наистина мога да дам. И стрит, и социалните мрежи, телефоните. Това е много кофти за твоя бизнес. Аз имам всичките, но не използвам нито Facebook, нито Twitter, нито Instagram, TikTok вече нямам. Не вече, ами имам пред... съвсем пак да имам и TikTok, би било определено. Да. Аз не ги използвам, оня ден трябваше да вляза в Facebook и беше голям бъркотия. Направих няколко неща, щупих. Да. Жена ми казва, имаш съобщение във Facebook страницата. И аз казвам, съобщение... Чак... Човек не мога да намеря Facebook страницата. Да, абсолютно не. Влизам, намирам съобщението и си викам, това е важно. Ще се го отбележа. И виждам една иконка, прилича на I, като important. Да. Не, то е било удивителна. Аха. Какво, а за какво испанските е? Удивителни обратните? Не, това е бутон във Facebook, бутонче в съобщенията. Аз ме изглеждаше като I, като important, а то е било удивителна. Какво става, ако не си на, където има съобщения на бутонче с удивителна? Спам. Аха. Пратих съобщението в спам. Топ. И сега хой го търси. Къде е спама? Намерих спама. Как да го изкарам от спам? Ти разбираш, аз в какво се въвляках, само защото вляза в Facebook. Е, как да вляза пак? Да, абсолютно. Но как да се изтрият социалните мрежи? Не, Просто не, виж, за мен е... каквото такова Facebook изчезва. Аз това, което първо направих, е сложих си лимити на телефона. Аз го използвам, защо ми е да го имам? Да, а между другото, ама нещо, нямам, което... човек. Виж, имам го. Нещо, което аз направих, е може да ми разцъкаш наляво надясно екрана на телефона. Аз нямам приложение на екрана на телефона. Мисъл... What you mean? Аз те бия по това. Yeah. Покажи го на камерата. Е, не, сега няма да таковам, защото имам някакви... Не, аз, това са ми някакви неща, които са ми важни да са ми добре, тук. Добре, тука... Но идеята ми... Не, аз това го нямам. Това нямаш. Ама защото аз по-лесно така стигам до нещата. Ама, за това го нямам. За да не стигам лесно до нещата. Знаеш, че си бях направил на стария телефон черен екран, 6 реда текст, всеки ред е едно приложение. Нищо повече. А, не, няма меню, няма иконки. Целият телефон няма нито една иконка. Аз това си го направих, за да може да ми е по кофти да забивам време в социални мрежи и така нататък. Да, но аз просто така или иначе не го правя. Не, ти това работиш. В смисъл, ти си в не, тази аз сфера. Аз това работя, но аз не ги използвам. Да. Не, аз дори за работа не ги използвам. Нали, но аз това не е нещо, което... Аз не знам как ми вярват хората, защото продавам услуги свързани с интернет, с Фейсбук, с Инстаграм. Това не е алгоритъма и той работи. Аз не знам как да вляза и да правя нещо там. Да? Да, абсолютно. Факт е, абсолютно сериозно ти го казвам. Нали, и на мен това ми е... В смисъл, не знам, за живота ми е... Живота е прекалено кратък, че да си го прекарам пред телефона. Абсолютно. Гледайки живота на другите хора. Е, това ми е. Нали, по-добре да го живея. В смисъл, ако ще ме блъска фомото, че не го живея на някой живота, нали, оле, той хой скача с парашути и така нататък, човек поне седни напред нещо и хой след две години скача с парашут, няма проблем. Това ми е нещо, което, нали, ако не трябва да го дам като съвет, което няма нищо общо с програмирането, но това е. Нали, просто седни и пробвай някакви неща и не се преценявай да ги объркаш и да не ти харесат. Нали, да прекарах две години снимане на видеа. До ден днешен не мога да ти отговоря на въпроса, що. Е, сега успявам да помниш с настройката на камерите малко. Нали, не бе, аз даже смея да твърда, че доста почнах да разбирам, нали. Но... Не, ти се разбираш, аз казах. Да, нали, но идеята ми е, че до ден днешен не мога да обясня защо, ама не ме, защото в момента виждам много плюсове, които съм получил за тия две години. Със сигурност си научил неща, свързани с името, които дори и в програмирането мога да посъдам. Не, в живота. В смисъл, да. Как да си менажирам времето, как да комуникирам с хора, така че, нали, да, как да съм организиран, как да... Много неща. В смисъл, като не можеш да си позволиш да си наемеш човек, който да ти монтира видеята, защото, нали,
си взел 300 лева за видео и ти ако му дадеш 200 лева, той да ти го монтира и 100 лева си платиш консумативите, дето отишли покрай видеото, какво да ми остане накрая? Еми, ще се научи да монтирам. Mm-hmm. Нали? Та, от нищо не мая яд. В смисъл, от нищо, което съм направил, не съм седнал да си кажа, да, има някакви моменти, в които съм такъв, сега, ако не се бях занимавал с видео, къде. Ама нямаше да познавам теб, нямаше да познавам някои други наши общи приятели, нямаше да имам цялото това знание, което имах, защото съм пробвал 2 години да се занимавам да снимам видео. Което пък до ден днешен, детайлите, които се научаваш да виждаш докато снимаш видео, защото не мога да го снимам това клипче и там долу да е мръсно. Няма как. Няма как. Сравнително чисто. Не, имам предвид, защото не мога да го махна после. Защото трябва да го презаснимам на ново, а не мога. Нали? И някакви такива детайли почваш да гледаш, така че да.